Какво си представяте, когато ви кажа думата поход? От сега ви казвам, съдейки по събеседниците ми днес, най-вероятно не е това. Днес заедно с професор Стоян Ставро и философът Валентин Колинов говорим за поредния смъртен грех, а именно похота. Приятно слушане. Момчета, знаете ли, че има само едно нещо, което харесвам повече от похота а той е да стои си говоря с вас в 10 без 15 <сък> за нея. <сък> Лицемер. <сък> Защото очарователно е, че сме трима мъже в 10 вечерта и стоим и си говорим за поход, просто е брутално, доста е яко. Не, учар... Аз го очарователно е. е показателно. Аз го оценявам, естетически даже, го оценявам. Даже симптоматично. Симптоматично, нали, интернализирам го също по абсолютно нездравославен начин. Да, да, Признаваш да. Признавам съм, му... че и Фуко ще се съгласи с мен, както се съгласи в предишния епизод. Признаване, признанието. Да. да днеска всъщност ни е последния, последния епизод от поредицата за Седемте смъртни греха. И да, от това банално интро, нали става дума, че ще говорим всъщност за поход с Т накрая, не други а, mm -hmm. дейности, които нали, християнската вяра е предприемала в средновековието. Та, ам... То се отнася до поход, подозирам, че още от сега са ясни страните, по които ние ще говорим на тая маса именно. Подозирам, че аз ще защитавам а, тезата, че похота е нещо напълно естествено, нещо, което е вследствие на твоята идентичност, нещо, което нали, човек трябва да защитава, за да се заяви навънка, а съответно Стоян ставро. Аз не разбирам от това, но само ще слушам. такъв любовен поглед го гледаш само Аз на границата ca... на похотливото. Просто. Точно така. Между това в предишния mm -hmm. епизод с това започнах, че просто с такова удоволствие, просто цял ден съм имал някакви тегави срещи, неща, mm -hmm. напрежение. И сега идвам да видя Стоян Ставро и то направо в е един, един разговор, за... в един разговор за похота при това. Подиграва с мене, е, така. като се прави, че ме лъскае, но няма се размине. Вано, искаш ли сега, тъй като лека-полека лека, The floor is becoming yours, значи с български язик, искаш ли да ни въведеш с любимия ти прием, именно да разкажеш една история? Не, изразително четене, с на история. Му... Някой при... разказва история, миналия път разказва история. Карен, но това не е любимия му прием. Както и да е. И много знаете за мен. Да да. Много ми знаете все за мен. Ние път не го прекъсахме, така че сега ти си наред. Само ти кажа. Добре. Ама чак, че не, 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 не гори. Чакай, сега ще кажа. Аз да прочета нещо. Както и да е. След малко пак ще прекъсна. Извинявам. Ще четем, да. Ще четем. При това ще четем не какво да е, а разбира се, Шекспир. Нашите слушатели и зрители сигурно си спомнят, че от началото на поредицата до сега ние сме минали през много автори. Аз се сещам за Езоп, за Данте, за кой ли не. Любо не се сеща за никой. Дойде никого. времето, ами той ще си прегледа епизодите и ще се сети. Дойде времето да стигнем и в последния епизод и до Шекспир. Предлагам ви един сонет. Един сонет от сонетите на Шекспир. Посветен на похута на сладострастието, на лъста, както е преведена думата, а, на развратността. Изобщо този порок има множество наименования. А, превода е на професор Евгения Панчева. Избрал съм този от поне трите други налични български преводи, защото просто мисля, че той доста добре остава верен наистина на оригинала. Слушаме. Духът, прехосна в пустош от позор, е лъст в действие. А до тогава лъста е грях, убийство и затвор, бяс, грубост, крайност, лудост и забрава. Щом вкусена и на мига презряна, омразна страшно, дирена преди, омразна като кука от стомана, заложена галтача да води. Да го води и в лов, и в притежание, отпред, подир, отвътре и отвън, Блаженство първо, а подир страдание, преди наслада, а подире сън. Светът това го знае, но света охотно пада, фада на лъста. Чета този сонет обаче не за да иллюстрирам какво е похота, а малко изненадващо, за да кажа, че според мен похота Такава каквато ние я познаваме, такава в каквато ние самите сме вплетени, нашия дух като социални същества от 21 век е вплетен, всъщност няма нищо общо с това, което ни описва Шекспир. Хм. Това, което чухме, е един красив анахронизъм за това чудовище, което те обхваща отпред, отзад, отгоре, отдолу, нали, което е лудост, бяс, поквара, сън, смърт и така нататък. Но всъщност аз ще твърдя в днешната ни, днешната ни среща, че похота, така каквато ние я познаваме в днешно време, всъщност няма нищо общо с това. Защото вече няма и секс ли? Това ли е? Не, не толкова, защото вече няма и секс, макар че и заради това. А защото, според мен, похота е най-безцветния от всичките пороци. Mm -hmm. Този порок, чийто център, всъщност е винаги някъде другаде. А, за разлика от лакомията, за разлика от тълчността, за разлика от гордостта, от които ние не можем да напуснем този феноменологически център, около който се разрастват всички те, цяла тази съкупност от поведения, мисли, нагласи и така нататък, които съставляват собствено греховното. При похота, според мене, ние винаги, когато заговорим и когато се намираме в нея, винаги вече сме извън нейните предели. Винаги вече сме при нещо друго. А, с това искам да кажа нещо съвсем простичко. Най-малкото в похота е секса. Всъщност, изобщо не става дума за секс при похота, така както ние го познаваме, известен ние на някой от нас, случвали сме да го срещаме тук-там и така нататък. Не, не. Според мен, истинския проблем за похота, който похота ни поставя, е проблема за закона. Защото всеки един път, когато ние имаме отношение към похота, ние всъщност имаме отношение към закона. Какво е закона? Как се престъпва закона? Имаме ли право да престъпваме закона? И така нататък. Тоест има една цяла поредица от теми, крайност, законност, закон, престъпване, ексцес, зло, добро, умереност, прекомерност, които Всъщност надстрояват този феноменологичен пълнеж, който ние познаваме в а, тривиализма и баналността на сексуалния акт. В този смисъл, наистина, както Бодлер е казал, копулацията и похота е лиризъм на масите. А, и ние би следвало да според мен, да се опитаме да погледнем отвъд тази магия на а, блясъка и на устрото, която иначе Шекспир, разбира се, с неговия гений е уловил по невероятен начин. Тук ми звучи време за малко дефиниции, защото по начин, по който Валя описва нали за момента походта, е доста различно от това, което аз бих направил като дефиниция. Това mm -hmm. е малко въпрос на... при а... <съсълнят> аз първо правя е едно голямо разграничение, което от другите грехове, защото тен, другите грехове до голяма степен са а... нека да не кажа като противоположни, но са много по-волеви. да имаш много по повече роля на волята, така че за да извършиш каквото и да е. Докато тук, самата поход, нали, то, то започва от някакво изконно вътрешно желание, върху което ти нямаш конкретен контрол. А, И ти си прав, нали? Това, естествено, обекта на това желание е някъде навън, нали? То то започва от нещо, което ти, а, ти вършиш. И оттам, Татка контрола, който бива прилаган, е съответно овладяването на похота. А, но похота не е. Следствие на, а, на, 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 на някакво зловредно действие. В смисъл, ти ако вследствие на поход изнасилиш някой, това изнасилването е изнасилване, то не е поход. И заради това не разбирам къде участва това, което mm -hmm. ти казваш. Закон, граници и така нататък. И според мен за това е необходима малко дефиниция да видим дали. Ми, къде давай, се И, ами, Аз бих казал, че. Аз мога да дефинирам това през. Ам... чисто биологично обезпечено желание за, за, възпроизвеждане. Съответно, това нещо, което ние наричаме поход, то е свързано с този, то е нагона. То е това нещо, което ние искаме това да правиме ен на брой неща а с, с други да е хора. Това е биологично обезпечено. Това ми звучи като някакъв дълг към банка. Ами не, защото Казвам го биологично, защото според мен е, това нещо обяснява, там да, дава отговор на това, защо е отделно от волята. ни. първоначалното нещо, ти не си ползвал някаква воля, така че я кажеш, Валио, ще скъсам. Нали, светно, ти но просто, искате. а само като го видя, е Валио, знам, че искам да го скъсам. И след това имам целият но разказ да, за себе си, а, който нали, оправдава тия ми действия и така нататък. Но началото е тръгнало от някъде другаде. И заради това казвам, че е свързано с биологичното, според мен. Mm -hmm. Според теб, как. Е. <същ> Аз не мога, само Шекспир ми е в главата, да ти кажа, след това, след това което прочетахме, и не знам защо думата, която ми остана, е гълтача. Знаех се, че тази е. Останало... Уникална дума. Изчух как и сумтя в момента, в който я да каза. Не, не мога да спра да протален... мисля за тази дума. <сълк> <сълк> не, <сълк> не, не знам, така се фиксира върху нея, е, че само не ли... Шекспир ми е в главата. Ху, не, не мога да друго. Интересно, интересно, че ти е останала думата галтача, не ти е останала думата кука. Защото тя се спомена, първо се спомена куката и се казва после куката приготвена за галтача, която го володява. <сълк> Отпред, да. Отпред, отзад, отгоре, отдолу и така. Какво така? беше ролята на този галтач, бе, да му се Ами, аз подозирам, че може да има нещо общо с мъжелошство. Но, нали, само, или само в... допускано. <сък> допускано. Е. Или, или в... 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 Да, но от друга страна някой би казал, че имайки предвид Общата ориентация на сонетите на Шекспир и на темите в тях, това не е чак толкова странно, но може би това е кукичката, на която всеки един похотливец или всеки един субект се закача по пътя си по този грях. А, аз имам дефиниция. А, тя е от катехизиса на католическата църква. Разбира се. Не, а, нали там за дефиницията. Не, не, не. Говорили сме <laughs> за Томалта Квино. Разбира се, катехизиса той почива в някакъв сърх Томалта Квино, но ето какво е казано там. Uh, похотливостта е непорядъчно желание или невъздържано наслаждение на плътското сладострастие. Сексуалното удоволствие е морално нередно когато се изпълнява самоцелно, извън целта на брака да продължа, за продължаване на човешкия род и възсъединяване на разделеното. Сега, аз знам любо как вероятно ще реагира, повечето хора биха реагирали така. Нали, целта на ето, сексуалното достие е морално нередно, когато се изпълнява всеки път, когато е самоцелно, всеки път, когато е извън брака, всеки път, когато не обслужва това, което тук е наречено: възсъединяване на разделеното, това впрочем е един известен платонически такъв елемент, може да се види тук. Но. Аз намирам тази дефиниция за твърде посна. Да, окей, похота е непорядъчно желание. Желание излязло mm -hmm. извън реда. Тя е форма на дисордър, на смущение, на разстройство. Но това не ни казва много. И за това аз си позволя да. Опредметя малко по-добре и по-ясно това, което имах преди и за което Любо попита съвсем основателно. Впрочем, защото пак казвам, когато ние говорим за поход, първата дума, която ми излиза на мен е думата закон. Разбира се, закон не е разбран, не е разбран в някакъв юридически смисъл, като някакъв определен материален, материален закон, а по-скоро като онзи всеобщ принцип който прави възможно събирането на хората в социална общност и който регулира абсолютно всички форми на социален обмен. Било то родства, бракове, било то размяна на дарове и така нататък. Говорим, разбира се, за закона върху инцеста и така. Тоест .е. нещата, които в някакъв смисъл, според някои антрополози като Леви Строс, са ни направили хора. И когато говоря за този закон, веднага се сещам и това може да го поразсъждаваме върху това нещо. За един пример, който разбира се ни дава Данте в пета книга, в пета песен извинете над, където той описва срещата си с сладострастниците в Ада и похотливците, които се вият в една буря. Това е бурята, да разбира се, на тяхното собствено желание. Там са Франческа, Диремини и Павло. и така нататък. Но преди да се стигне с тях, Дванти и Вергили минават покрай прочути сладострастници от античността. И първата, първият пример за големите грешници на сладострастието е Вавилонската кралица Семирамида. Същата Семирамида с градините, която била вдовица на легендарния вавилонски цар Нин. А, ням, намираме с някакъв около 14 век преди Христа, който е легендарният основател на Вавилонското царство. И там има един стих, който е много прочут от тук на и той е много, много, много че с него се обяснява Либертинството през новото време и Френската революция Маркиз Дюса, той се среща в някакъв стопри и, и при Рабле но този стих гласи следното Семирамида, според легендата, била толкова ненаситна че тя направила желаното законно Либито онова, което тя желае Личито законно позволено Тоест, тя възвела нагона в закон. Защо? Защото искала да спи с сина си, доколкото помня. Тя, всъщност това, което направила е, че озаконила кръвосмешението според легендата. И поради тази причина тя е заслужила мястото си в Ада. Но забележете тази фраза. Mm. С закон тя е направила желаното законно. Тоест, от тук насетне законът се подчинява не на някакъв абстрактен принцип и така нататък, а се подчинява на произвола на собствената воля. Нещо, което абсолютно дестабилизира правния ред. Това, за това говоря, когато говоря за съдострастие. Тук имаме а, атака, целенасочена, дестабилизираща атака върху идеята за закона, който регулира човешките отношения. Добре, това значи, че да те върна малко по-в началото. Тоест, ти не можеш да имаш отношения, брак и така нататък, в които да има поход. Тоест, в момента, в който отношенията са вкарани в някаква рамка, нали, дали тя ще е нали, там църковен брак, държавен брак, няма значение, а, похота изчезва. Имаш други неща, ползваш други домички. За, за това усещане, за, за това нещо, ползваме друга, друг син. Ами, трябва да ти кажа, аз би им било интересно, примерно, а, стоян да кажа нещо по въпроса, защото, а, както знаем, а, семейното право всъщност е едно от, едно от може би, най-стария клон на, на, частното право и изключително, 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 значение там се регулира точно тези тип от отношения, но аз само ще вмъкна и ще кажа, че дори в самия католицизъм, православието е малко по-либерално в това отношение, но дори и там има определен разнобой. Значи, тук в, като, в катехизиса, разбира се, пише, че сексуалното отношение, което е вътре в брака, когато е в рамките и в контекста на това, което се нарича съединяване на разделеното, т.е. любовта, унификацията и така нататък, е чисто от поход. А, това ще се среща и при православните и така нататък, но при един августин, например, за който ще стане дума може би по-нататък по в разговора, ще видим, че всеки един сексуален акт носи в себе си, като потенция Uh, белега на походта. Uh -huh. Няма ложе чисто от грях в този смисъл. Той може да е много минимизиран. Говорим, разбира се, за брачното лего, uh -huh. брачното ложе. То може много да минимизира греха, но не може да го отстрани напълно. Това е, разбира се, поради връзката uh -huh. с, а, с първородния грях. Защото съгласи с мене, че дали, ако си представим брашния живот като нещо нали, изпразнено от от поход нали, говориме за много смотан секс а, нали, което нали, не бих казал, че пожелавам на някого бих казал, че е по-вероятно да искаме да се стремиме към това да се запази похота в рамките на някакви такива отношения и по-скоро се изграждащи порезни Как разбираш похота. Като пламък? Като страст? Точно така, това, да, той е свързан с този интерес, върху който ти нямаш контрол, така че ти си с този човек физически да, обаче, ако ние върнем исторически малко, ще видим, че похота винаги е била обмислена и в разни други контексти. Например, в контекста на инцеста, не случайно примера, който ви дадох с Вавионската кралица, има отношение към нарушаването на това фундаментално правило, което е направило хайде така ще кажем, маймуната човек или което фундаментално разделя животинското от човешкото. Оттам mm -hmm. насетне може да видим тази ексцесивна, ексцесивна поход, поход за поход, даже бих казал. Това е абсолютно самоцелно желание, въртящо се в себе си, което виждаме, да кажем, при Дон Жоан и така нататък. Тоест, виждаме една ексцесия, един изблик, един взрив, който е, трябва да признаем, и доста изтощителен. Доста, бих казал, даже самоунищожителен. Това е едно въртене в самото себе си. Забравихме, може би, да кажем думата луксурия, която се превежда като разпътство, сладострастие, поход и така нататък, идва от луксус, което означава ексцес. Прекомерност, крайност. Това е банално, разбира се, и разбираемо в контекст на всичко, mm. което сме говорили. Mm. Между другото, се появи една думичка, която вече ми се иска да коментирам. <към> Безцелно. За мен е не толкова закона, т.е. номоса, колкото телоса. Целта е важна при походта. Законът е по-скоро начин на обличане на определена цел, която трябва да преследва сексуалния акт, за да бъде легитимен. Т.е. легитимността, не просто легалността на акта, се определя от неговата цел. Затова и брака и секса имат една цел, плодете се. Uh -huh. Така че независимо от това дали е в или вън тая форма, хубаво да е вътре в форма, т.е. да е и легален, освен легитимен, но секс може да бъде легитимен и извън брак. И секс в брака може да е легален, но да не е легитимен. Това, което ти каза, дали има поход в брак. Невъзможно е един нелегитимен акт, сексуален, иначе да се помества в една легална черупка на брак. И от тази гледна точка, нали, според мен е важното при а, този ексцес, за който се го тази е, трансгресия, тя е телеологична трансгресия. Тоест аз минавам в друга цел. Вече не го правя, за да се нахраня. Затова да речем едно от най-близките неща до този порок на похота е един друг порок, за който си говорихме, който е наистина като mm -hmm. порнография, когато го гледаш нали, в Мастер нали, Шеф. това е, знаем за кой порок, нали, говорим. Mm -hmm. Той е абсолютно аналогичен, според мен, е, просто минава през други отверстия. Така да кажа, па не винаги през други. А, нали, лакомията и похота Той... са трансгресия през целта. Да, именно. За това казвам, че отверстията са въпрос на избор. А, сега, вие ги разбирате. Те неща, за това се мълча и слушам и се записвам. Нали, виртуално. А, тъ, нали, за мен това не е... Мислиш за гълтача Да, и за гълтача ще стигна до него. Аз продължавам да го изграждам като образ, разбираш, но накрая ще го из... тук на тая маса, нали? Не? не забирам за кого говориш. А, да, между другото, галтача, добре, айде, за галтача. Галтателният акт, между другото, е нещо много сложно, ако трябва да се ага. да анализира. Да. Научно. Не <също> че съм чел да, да. Е, съвкупност, има много неща, които може да контролираш в него, но има и доста такива да безусловни рефлекси. Да речем, mm. секса като безусловен рефлекс, като ерекция, е именно такъв нелегитимен секс. Той даже в себе си не съдържа това богатство, за което казва Валя, Нали? Това е желание да наруша закона, което надгражда чистия секс. За мен чистия секс също е поход. Нали? Mm -hmm. Дори да е. Нали, под формата на чист рефлекс, безусловен рефлекс. Просто виждам и отивам. Това не мога да се спра. Това е някаква мани, мания. Както, тоест нали. .е. нещо, което нали, точно ме отнема, то е не просто ексцес в действието, е ексцес в моето съществуване отвъд волята, която иначе ми принадлежи. И трябва да е воля в волята на Бога. Кога аз мога да пожелая това, което е легитимно? Когато то съвпада с волята на Бога. И затова молитвата не е да искам от Бога нещо, което Той вече не е пожелал, така да се каже. Винаги в своята молитва аз слагам Моята воля в Неговата воля и Той тогава може да ми даде Неговата благодат. Mm -hmm. Това е волята. Това го има дори в Канта. Mm -hmm. Не е въпросът да направиш това, което искаш, а това, което трябва, трябва да направиш. Да, и mm -hmm. това е волята. Това е автономията. Нали? Това разказ малко ми разваля по хута. само казвам. Нали? Смисъл, но при гълтането спирали. няма автономия, разбираш ли? Ага. При гълтането, особено ако имаш някакъв проблем, пък аз скоро имах с гълтането, нали? да речем, това се усеща. Това може би това, тая травмираност през физиката и това, което прочетах от Сунет. А, добре, да. Нямаш да. Това... гълтателен рефлекс. Не, не, има голям проблем как да управляваш едно гълтане. Оказва се, че това изобщо, е, ако се ага. случва нормално, е окей. Okay, но всъщност е нещо като ерекцията. Тоест .е. нещо, което е извън твоя контрол на практика. Издва като кукичката гълдаш, примерно, може би. Mm -hmm. То може да бъде също като ерекция. Издва гълтача че mm -hmm. някак е образ, който също може да покаже онази воля, която е освободена от волята на Бога и се е превърнал в рефлекс, който е лош, грубо казано. Mm -hmm. mm -hmm. да, да, обаче, нека да, да въведем все пак някакви дистинкции, защото може да има секс, а, който... А, не би се схванал като поход. Значи, а, очевидно, в определението на катехизи, за който ви прочетох, там, пак казвам не Августин, а, който е по-радикален, но съвременната католическа църква, опирайки се и на Тома, и на разни други църковни отци, казва, че да, ето, похота е онова желание, което е безредно, безпорядъчно безцелно. и така нататък, безцелно и така. Но когато тя е в рамките на брачното ложе, брачното ложе е чисто от поход. О, а, само, само, само една пауза. Една пауза на полза. А, за кошна не... че... да. Кой ще в да. идеята за. О, да, <рък> канадска борба! <рък> за за се разбери... скъм, Защото това исках и докато стоян, да. а подозирам, че ще прескочим така. За да съм сигурен, че ви разбираме за Тоест. Ми, ти това, не което... остави да се доискажа, как ето, ще ме разбереш. А... Помниш какво ти казах в началото? <рък> така, а, тоест, Това нещо, което ние променяме като дефиниция по начин, по който вие третирате похота, е, че по-скоро то е поход, ако е извън някакво формализиране в такъв случай на, на секса, в рамките на някакво брашно ложа и така нататък. Тоест, то е оправдава средствата. Не, той е свързан с това целеполагане и с тази телеологичност, така ли? Тогава. Да. Е значи, за да, за да схванем феноменологично, а, за да схванем същността на похота, пак mm -hmm. казвам, трябва. Това е наивна представа, но все пак трябва да се отласнем от нещо. Да задържим този момент на прекомерност. Uh -huh. а, защото, пак казвам, ето в преленето, което прочетохме, а и ние самите можем да си представим а, друг тип предметяване и инструментализации на секса, които обаче трудно могат да бъдат определени като поход. Веднага ви дам пример. А, кариерното развитие чрез секс. Заплащането чрез секс. Може ли това да бъде определено като поход? Според мен не. Ние можем да го осъдим морално, но аргументите, с които ще го осъдим морално, морално, ще са друг тип аргументи. Mm -hmm. Те няма да са. Няма да кажем за този човек, мъж или жена, че е похотлив. Ще кажем, че той е неморален, морално нечисто. Както искаме, ще го наречем mm -hmm. корумпиран, душевно, в душевен смисъл. няма да кажем, че е похотлив. Така че, а, за да схванем този момент на похота, трябва наистина да видим кога ние прескачаме в един друг домейн. И именно поради тази причина аз си позволих да реферирам към проблема за закона, за престъпването на някаква граница, за отношението с тази граница. Защото иначе, когато сме отвъд тази граница, в рамките на един ординерен, нормализиран бих казал секс, в рамките на секса в брачното ложе, ние изтърваме похота. И затова моето казване не беше, че всеки път, когато ние правим секс, ние имаме отношение към този закон, ние го нарушаваме, трансгресираме и така нататък то е свързано конкретно с това да видим как функционира похота на пак някакво примитивно ниво. Ами мен ми се струва, че да, това е как да кажа, класическо някакси обяснение за препълнения секс, да? така някакси. Да. Аз се опитвам да... Ами, да... Той, ми е той даже преп... тривиално. Той е Докато аз се опитвам да, да го вкарам в това, тая дефиниция и празния секс. Нали? Тоест, Карай, въз. защото... Ще го вкарам. А, а, тъ, това, което казва Валио всъщност, а, а, според мен съдържа една много висока претенция за рефлексивност, макар че той току-що направи едно уточнение за това, че всъщност не е изисква. Тоест, mm -hmm. ако аз всеки път, когато м, изпадам в поход, нали, трябва да осъзнавам какво прави, да искам, това, което правя, повече, отколкото мога да искам, нали, в рамките oh, на волята на Господ случай, и така да, нататък, да, да. Нали, това естетизиране в някаква степен на, на похота в нещо твърде богато, за да се вмести mm -hmm. в секса, mm -hmm. е нещо, което аз мятам, че не е нужно за похота. Може да е просто имам нужда, нали? а, не нужда. Нали? Имам рефлекс безусловен и не го мисля. <сък> да правя секс някак. Първо, отиваме механично. Дори това, нали? но просто не мога да излеза от тази ситуация. Аз не мога да, да взема обратно себе си в себе си и да бъда себе си извън себе си, който онзи себе си иска да прави със себе си също това себе си, което аз най-накрая загубих в него себе си. Разбираш, т.е. това загубване на волята на себе си в един празен акт. На нефеново изпразване е нещото, което ми позволява се да говоря за похота, без да я обогатявам естетически с някакво препълване на трансгресивна рефлексия. Това е нещото, което. По-скоро искам, не че не съм съгласен с това, което казва Валио, но да го противопоставя се да го сложим на масата. Аз, аз, аз съм напълно съгласен. Напротив, аз цялото ми на тази вечер и до края всъщност е в посока на това, че похота е абсолютно. Euh, митологизиран порок. А, Тя е митологизиран в античността, особено много в средновековието м. и в новото време. Днешно време, според мен, това е най-бедният, даже най безцветният порок. Това, което ние видяхме у Шекспир, пак казвам, ще повторя още веднъж, това, което видяхме у Шекспир, днес е тотално неприложимо за това как функционира това нещо. Ще видим как по друг начин функционира. Нали? И съм съгласен с Стоян Ние сме в дискурса на опразването. М. Не сме в дискурса на обогатяването всъщност похота опразва, не. обезцветява, отнема нещо. Аз абсолютно не мога да се съглася с това нещо. И е много много, да, много интересно. Да, защото си защо? очарован от нея. А, не го казвам казвам okay. в, в лошия смисъл. Да. Казвам, че има един такъв. Да. Една така практика, очароваща, омагиосваща практика. Хм. Yeah. А всъщност се опразваш от себе си, когато се изпразваш. Може но... рефлексивно. Според да мен, това е а... А, в смисъл ние имаме много неща, които правим неволево. И най-малкото не, някакво не по невербално поведение, държание, не е изкъс да. и така нататък. И съответно, тези неща, които, над които ние нямаме контрол или имаме контрол след факта, не смисъл, опитаме да се приложиме нали, префронталния кортекс да почва да прави някакви неща, нали, тези неща обикновено ни охарактеризират нали, като, като личности. Мисъл, като на наба... личности. Ами а да, и като и си вече съвсем ще. Ами не, защото в крайна сметка <сък> го втасаме. характера на, на човека е някаква съвкупност не само от нещата, които той отива и декорира с някаква воля, а съответно и на всичките други микро неща, и които ще, са свързани да. с неговото поведение, с неговото присъствие в пространството. И на всеки И съответно, нищо. това, М -м. абсолютно съм съгласен. Това е абсолютно едно от много големите неща, върху М -м. които Нямайки, а, нямайки някаква контрол на зародиша му, а само върху овладяването му, рано много дефинират нашата личност, наистина личност. И съответно тук ти можеш да намериш идентичност през това нещо, което ти изпитваш нали, към, към света около тебе, защото това оценяваш рано света около, около себе си, без да си го обмислил. Това е нещо, което просто се случва. Любо, още веднъж обаче въпрос към тебе. Дали говориш за похота, разбирана в този смисъл на едно желание, което постоянно излиза извън себе си и е желание за другия, който го инструментализира, превръща го в предмет. Това е една типична кантианска, кантианска Или през Пламенността, страстта, която е и любовна страст, която е свързана с изличането на удоволствие от секса и така нататък. Важно е в какъв рекурс говориш за похота, защото ако говориш за похота в дискурса, който ние сега очертаваме, като mm -hmm. тая поход за поход, това, което казваш, то не, то, mm -hmm. то не работи. Е, не, не, разбираме, то, ние затова, нали, да. почнахме с някакви различни дефиниции. Ние намерихме разлики mm -hmm. в това, което аз ви mm -hmm. казах и това, което вие ми казахте. Mm -hmm. Аз, примерно, не съм Сигурен как може да използваме вашата дефиниция в дефиницията на поход. Мисля, това е звучи ми като това е грях, при това смъртен грях. <сък> и, и то в, в тази е... рамка в, в християнска от... рамка, да. да. в тази uh -huh. в тази рамка, която обсъждам и в антична, впрочем, античността е, античността е едно към едно изключително, значи тази представа uh -huh. за някаква абсолютно вакхическа античност дионисова, малко презниче и uh -huh. така нататък, тя също е една рамка, която е доста доста умагиосваща рамка. Напротив, анализите на Фуко, да кажем, в потребването на удоволствията и в грижата за себе си, показват и не само на Фокона, Пол Вейн, например, на, на Пьерадо и на други, които се занимавали с изследване на сексуалните практики в античността, показват, че всъщност имаме изключителен дискурс на забрани, на норми и на рестрикции, които hmm. управляват сексуалността. Свързвате с начина на живот, с избягването на крайностите. Това е една типична тема, тривиална, банална тема, Платон, но Аристотел и у кой uh -huh. ли не. Да, и все пак няма такъв ранг на смъртен грях. В смисъл, този ранг дига християнството на да, това да, високо няма, място не, вече, не, не, на няма, смъртен няма, граф на похотливеца. Но, но ако четеш антични автори, те ти казват, че похотливецът губи здравето си. Похота унищожава като всяка една крайност, спрочвам, както лакомията, както всички за а, сребролюбието, унищожава здравето и губи живота. А като изгубиш живота, губиш най-ценното, фактически. Е, то това, междуто, последните 6 епизода говорихме по един и същи начин за Практически всички видове нали, грехове, че нали, то се съдържа в името на греха. Нали, Мисъл, съдържа се в тази дефиниция, с която тръгваме. Нали, че то е аджба нещо, което е излязло от някаква норма, норма да. нали, то е трансгресирало всякакви граници, където да. нали, може би ако се овладее в някаква рамка, okay, и така нататък. Но това нещо, което сега говорим, е, че нормата и рамката предефинират нещо, което е друго, което не е а, поход. Тоест, ако. Нали, ние твърдиме, че а, нали, това желание и така нататък е здравословното нещо, но то се превръща в поход, само в момента, в който нали, то трансгресира на тези граници, как го наричаме това другото нещо тогава? Защото ми звучи, че пак нямаш подходяща дума. Ако отидеш пак към, или към английски власт, абсолютно пак нямаш правилната дума. За онова, което е нормирано. Да, наричаме го закон. Това аз разбирам под закон. Ще ви дам, пак аз, аз го казах мимоходом, обаче ви предлагам да го помислим сериозно. Според една много мощна традиция в антропологията, тази на Котлеви Строс, онова, което разделя човешкото царство от животинското царство е забраната за инцест. Тя не просто разделя човека от животното, но тя прави и осигурява максимума, оптимума на с човешката способност да създава общности, mm -hmm. общностите да се разменят. Това са големите изследвания на Леви Строз върху структурите на родството и така нататък. Какво искам да ви кажа, че не може да имаме желание без да имаме закон. Законът и желанието се раждат едновременно, желанието се ражда от забраняването, от това, че нещо се забранява, в случая забранява се да кажем бащата забранява майченото тяло в, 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 в един по-психоаналитичен ключ или в племето се забраняват и това е много сложни системи, в които се изграждат системите на родство, в които определени, а, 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 не се наричат чинове, как се наричат, а, ребра, не, в... А... Във веригата на колена, колена да, да. прелени колена се забраняват, не можеш да имаш втора братовчетка с трета братовчетка не пресмятат се някакви такива много сложни системи, които регулират начина по който животът се възпроизвежда. През дете създаването, преди това влизането в брачни отношения и дете създаването. Това искам да кажа. За това говорим, че там където имаме човешка сексуалност, задължително имаме закон вътре в нея. И, да, това са линиите на еротизиране, в крайна сметка, на, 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 на човешкото тяло. Нали, без граници, които да се престъпват, няма никаква еротика. Затова в рая няма еротика. Ти нали, беше подготвил даже текст за, за секса в рая, но. А, но мен ми се иска всъщност да кажа, че наистина това обвинение, така да се каже, на Любо, че то всичко е такова. То първородния грах е също. Забранили са им да едат един единствен плод, те получили да го едат него. Това поход ли е? В такъв случай. Защото те правят така линия на еротизиране по забраната, по ръба на закона, в момента, в който скачат отвъд него и казват, ето сега хапна се. Между другото, днес чух един брутален Нали. Защо жените? Давай. И то от студент. Започва брутално вече между да. а, Студентка. А, не студентка, ученичка което беше на ученическата конференция по биоетика и биоправо, да кажа аз. Какви а, и беше брутален... Има време? А, всъщност не всъщност не беше от Както и е, да няма значение. На махнете го контекста. Моля ви се, махнете Разказват контекста. Да е... <laughs> Става не е вярно. Кой казваш, 18 години имаш? Изрижете изрежете го това. <laughs> отказвам се от себе си, всичко, което съм казал и стръгвам. А, не, някой вица. Мина, мина границата. Ще загубя някой... Мина границата. Ще загубя мисълта е. си. Еми, загубих си. Бе. Тя ще, ще забрави вица. Вица, забравях. забравих. Е, е толкова глупости забравих вица, беше важен. Как ще а, защо? защо да. на Ева... Не ме спирайте, защото ще го забравя край вече. защо жените никога не си поръчват сами храната? Защото да вижте какво се е случило първия път, когато са го направили сами. Излезе се от рая. А, дали, та... Както и е да е. Това. Не... Да. А, не знам, може би има някаква връзка. Наистина, но връзката е с така нареченото добра Закона. практика. Закона, да, да не си поръчват никога сами храната. Да. Но а, това е сексиско, антифеминистко и всякакви глупости, но за това се Дали накрая да. да го забравиха, благодарение на съвестта си, обаче съседи. Както е? Не, друго искам да кажа. Да не го забравя не. Добре, кажи по Не, сечка. не, не, кажи го, кажи го. Не, не аз искам не. да кажа, че всъщност ние, ние пропуснахме най-важното. Да. Най-важното. Е? Всеки един човек е плод на сексуален акт. Между другото, това не е баш така вече технологиите. С малко ще кажа нещо думи за това. Но забележете, така както при лакомията, също в някакъв смисъл въжи и за сексуалността, и за походта. А, всеки един е плот на поход. Някаква форма на поход. Не знаем на каква точно. Но ако Те, ние, изрежем, ние ако изрежем от това, говорим за поход в двойката, страст в двойката, в такъв тип. А ако е целта да се роди ако... да не е по Точно това, аз, аз го обяснявам през целта и това, което казваш, веднага показва разликата. Да, между но Августин, Августин да. мисли обратното, всъщност в интересна истината, както, както казах. Тоест, а, грехът се предава. Хората mm -hmm. не престават по да правят път. секс. По полов път се предава греха. Точно. Грехът така. Е... Хората не престават. Хората не прес... Венерическа бонис, Хората да? не престават да правят секс. И това е нещо, което тревожи християнството и Августин специално. Кажи какво искаш да. да кажеш. Нищо да е, не вършиш. е гадно? Това, не, искаше да кажеш нещо. Аз исках това да кажа просто. Че това е един друг. Такъв ами, виж... Базис, от който не мога да излезем. Ами да, а, за мен е всъщност тази. Между другото, тематика за опразването на себе си от себе си и така нататък е като че ли много мъжката. Защото ако обърнем гледната точка, всъщност като че ли има въпрос на пълнене, нали, да речем, на изпълване с живот. Оплождането, за което mm -hmm. ти каза, е изключително, как да кажа, продуктивен и позитивен акт. Нали? Ние оплождаме земята, оплождаме света, оплождаме съзнанието си. Нали? Това е изпълване на света със смисъл. И в този смисъл, ето виждаш целта каква е. Целта не е просто да се опразня нали, от себе си, а да изпълни някой друг със себе си, за да може да се получи нещо различно. Едно плюс едно не става, две става едно. Ражда а -а -а. се друг. И тогава, нали? в рамките на брака, няма поход. Има оплождане и това е дори. Да, окей, да, най-добре е непорочно. Непорът, аз излизам тук, разбира се, от а, класическата християнска интерпретация. Очевидно, нали, че трябва да има непорочно зачатие. Тогава нали, някой друг изпълва отровата на а, Света Богородица. Тоест .е. по друг начин става това. Пълнене без изпразване, виждаш ли? Без опразване, без... Е, няма е тая диалектика между двете, което е диалектика и между двата пола в крайна сметка. И тук е нещо, което според мен дава основане на Любо да, да естетизира нали, това нещо като уличностяване, едва ли не, не Но mm -hmm. то не е през опразването, а през изпълването. Защото мъжа може да каже и веки е не мисли. Нали, това беше ми другото нещо, което прочетах в един спа хотел, нали, като седнах в е, е, едно джакузи. Много отдавна, приятели от призика и правото, така съм се го запомнил това. И веке не е нея мисли. Тоест, нали, това е момента, в който аз изживявам някакъв Кайрос. Нали, малката а... смърт, някой друг, който обаче не е според мен. Ето това, това, това противоречие. Хем мал, малката смърт, хем това Кайрос, който значи, веке не е мислил от удоволствие. Е, тая е особено. Аз сега, сега, в сега, аз сега си обаче похута. си мисля, че ти... Сега си леко малко разкрасяваш. Защото... Секса винаги, и аз не случайно преди малко реферирах, към, се да ре, реферира към семейното право. Защото, да се замислим, всяко едно пораждане на дете поставя един въпрос. И това е въпросът кой е бащата. Защо? Защото майката винаги е известна, бащата не винаги. Това е основен принцип в римското семейно право. Винаги, всяко едно раждане е юридически казус. Аз разбирам риториката разбирам ти и я споделям. Тя феноменологично е риторика, която произвежда смисъл, но а, сугубата практика на нашето живеене ни показва от хилядолетия, от най-древните институти на римското право, ни показва, че всъщност сексуалното и възпроизвеждането винаги се появява и идва на света заедно с един фундаментален въпрос. Кой е бащата? И когато преди малко ти каза за легитимността и легалността на брака и на секса, на мен точно това ми дойде и го забравих и сега ми дойде пак на ум да те попитам, че всеки един секс всъщност поставя въпроси от чисто законово естество. Еми да, и затова извън брачните деца, даже и в България до преди 100 години няма, mm -hmm. са били проблем. Нали? Mm -hmm. Те са били забранени в някаква степен да. децата извън брака. Точно да. защото нали, тук легитимността не е била то точно силна, а легалността е играла косна. Нали? Т.е. трябва да е в брака. Независимо дали е твой или на някой друг, щом е в рамките на този брак, нали, презумцията за бащенство води до собственост. Това е някаква форма на преръщение. Ето го тук, тая, тая игра с празнене, опразване, изпълване, оплождане. Нали? В крайна сметка, кой е инвестирал в това дете? Нали, в тази земя. В mm -hmm. кой е, е, това е много грозна метафора за, от гледна точка на много феминистки движения, нали? която дава правото за едни претенции за собственост. Нали? Но те нямат нищо общо с похота. Защото се върнем към похота. Те са на пълна економика. Брака, нали? точно економика на секс. Нали? Дава правилните цели, правилните причини и правилните резултати. Най-вече цели обаче. Затова почнах с тях. И ако всичко е наред, економиката казва кой е собственик. Това е грубия прочит на римското право. Сега не е така, разбира се, и говорим само за бащинство, а не за някаква собственост и патер фамилия, с който упражнява mm -hmm. пълна власт не, върху mm -hmm. децата. Все пък жената си гледа и бременността е негова и е на неговата майка, ако че е на война. Не, от тази гледна точка, не, всъщност целта оправдава секса, така да се каже. И всеки секс с правилната цел е легитимен, т.е. не е поход. За мен брака, ако наистина трябва да го гледаме като такова тайнство, което в някаква степен снима. Той е грях, първороден, макар и да предава греховостта, грешността, може да се естетизира това опита да направиш някаква такава естетика на, на, на веки няма мисли, което не е моята теза, разбира се, прирано казваш, че това е някаква естетизация. Това е легализация. Не е естетизация. Подреждане, структуриране на секс. Той се превръща, да, ти имаш една воля, която не мога да управляваш в някой случай, т.е. ти губиш тази воля, обаче тогава ти давам правилните цели. И затова. Или си девствен, нали, което е чудесно нали, мъжи и жената е нали, важно. Това, това означава, че ти си нали, жених или а, нали, на жена на Бога, нали, така да се каже. Или си такъв, но ако не успееш и не, не е за, за тебе тая работа, нямаш такава воля, така скеза, такова упражняване, не мога да упражняш, тогава тривца в ця, брака там целите оправдават секс. Нали, това е въобще изделката, така да се каже, да, която но... води до поход на да. всякъде, където целта но... е различна, е поход. Но но това поставя следния въпрос. Естествено, не от всяко едно съвкупление се ражда дете. И това е нещо, което всъщност характеризира и определя човешката сексуалност. Това, ако щете, може да се привиди и в дистинкцията между нагон и инстинкт, за която ние сме говорили още в епизода ни за секса. Че човекът може да се наслаждава и да излича удоволствие от сексуалния акт, без обаче този сексуален акт да е свързан с а, да е свързан с а, възпроизвеждане. И а, не, няма как да не припомним дефиницията на кан който казва че бракът е съвместно съжителство за какво? За взаимна употреба на половите органи. Тоест забележи тук, тук целта, за която ти говориш, целеполагането изобщо цялата телеология на брачния институт в правен или в морален смисъл, както искаме, ако искаме просто като онтологично, е изместена. Тя е изместена не по линия на а, възпроизвеждането и да създаването, а по линия на Употребата, взаимната употреба на половите органи. Mm -hmm. Което обаче поставя следния въпрос. Това не е ли самоцелно? Не. И точно то това. Не е ли е. поход тогава? Виж, целта, а не резултата оправдава секс. Тоест, каква цел имам аз? Съм като секса е в брак, значи целта му е нали, да проду... Ако се сложа, пък за някой слой презерватив или пък след това прави някакви техники, с които да преодолее възможната последица, възможния резултат от преследването на тая цел, това вече е по. Това е грях, степен. Нали, не целта, Тоест .е. не резултата, а целта е важна. И, и за канта е така, добрата воля така, грубо казано. Нали, каква е волята ти, какво желаеш, каква е целта, която преследваш, какъв резултат, да, не винаги става това, но ако влизаш в този акт с това нали, желание, затова е примерно а, секса по време на. Месечният цикъл, секса по време на бременност. Да, да, Това да. са секс, който няма как да има тая легитимна цел, за която се говори, да, няма как да е легален. Разбира се, секс, който противоречи на природата да, и така абсолютно. нататък. Той няма а, как да изпълни целта си, т.е. той не просто не дава резултата, а то очевидно да, е с чупена но, цел. Но, но, добре, но възниква следния проблем в тази ти разработка и артикулация. Да. А, ти влизаш с такова и такова желание, което е правилно. М -м, само, че ти не влизаш цел, ти нигде, не влизаш. Да, добре, добре но окей. ти не влизаш разсъдачно, ти не влизаш а, автономно, а напротив, ти биваш въвлечен в това нещо, както и Любо а, започна разговор именно с това. Ти биваш въвлечен. Къде остава тук говоренето за, целе, за целеполагане, М -м -м. за нормативност, за отговаряне на тази нормативност, за следване, за добрата воля изобщо? Да, супер въпрос: значи къде остава? Ами, точно, никъде не остава, защото. Целта е всъщност оправдание. Не това как Целта оправдава е действието. Това действие не е мое. Да. Но то дава структурата, в която това не мое действие все пак е легитимно. Тоест да. има място за него в да. моят живот, без аз да отида да. в Ада веднага. Да. Да, да, да. Тоест има нещо, което ми дава правото да не бъда себе си в този момент, защото все пак има добра цел. Правилна, не даже и добра в случая. Не, не, макар и добра, защото защо пък да се раждате те ще страдат. Е да Резултата да да оправдава да. средствата. Защото... Не, целта. Точно това е разликата. Да, да, защото смисъл по начин, по който го кажеш, нали, смисъл, след това имаш оправдание. ама, е, извън Слушал се, нали, там какво се е случило, нали, метнал си се, нали, тумба лумба, няма възпроизведено, съответно, дете. И, съответно, ти М тук имаш само аргументация, че видиш, и всъщност аз имах цел преди това. И, т.е. по-скоро това е апологетика, нали, смисъл. Знаеш какво е? може да кажем? Че всъщност целта оправдава резултата. И това е целият спор за аборт. След като ти си правил нещо с е легитимната цел то да доведе до този резултат, макар че това може да не е резултат от твоето целеполагане, а просто защото това е легитимната цел на действието, което си извършил. Тази цел оправдава е резултат. А. Ти не мога да спреш този резултат. Не мога да абортираш плода, не мога да убиеш плода, не може да прекъснеш Реализацията на целта в резултат, след като това е била легитимната цел, в която твоето действие, макар и не твое, е получило своята легитимност. Е, да, ма в случая с аборта, дали говорим за цел или говорим за допускане или за изискване говорим за това, за че ти е трябвало да допуснеш, че това ще се случи. Ама докато се стигне до резултат, преди това ти трябва да допуснеш, че от твоя акт ще проистече такъв и такъв резултат. Ако не си допуснал, то това означава и, че нямаш власт. Върху и... резултата. Защото ако го беше допуснал, щеше или да прекратиш, или да използваш предпазни средства. Това е в едно абстрактно да. разсъждение. Не е нужно да го допускаш. След като правиш акт, чиято цел, правей, правейки го легитимен този акт, е да имаш е, възпроизводство, значи тази цел ти я допускаш с факта, че участваш в този акт и търсиш някаква легитимност. Ако си казвам, Има... че не търси легитимност, нали, това вече е поход. Затова казвам, нали. Въпросът е дали разчиташ на тази легитимност на една абстрактна цел, която води волята на Бога нали, там, където ти не си себе си. Нали, ако това го ситуираш и структураш по този начин, тогава ти не извършваш. Тоест, е, добре, но все пак да изясним предпоставката ти, защото ми струва, че да. малко смесваш регистрите, то е, правно-морално, е, ту, да. ту, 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 правно, <laughs> ту теологически. А, а. Имаш ли за предпоставка това, че а, целта на сексуалния акт е свързана с детепораждането? От тази ли предпоставка изхождаш? Ами това е. Виж сега връщам се на гълтача. А, Дай, това поздно. е. Да, това е един, пуп, а, едно действие, един акт, по-скоро поредица от действия, в които само в началото имаш съзнателна, а, съзнателно участие. Или за това за за допускане. А, мога да глътна нещо до някъде, но след това то се случва вече от самосъзнание. Добре. Поради тази причина и в подхождайки към секса, същото е. Имам контрол до един момент, след което губя контрол. Въпросът е. Ага че докато отида в момента на пречупване на гълтача uh -huh. в а, безусловен рефлекс, аз имам някаква воля. И въпросът е с каква воля влизам в пространството, в което аз вече нямам воля. С тази да спазя все пак целта на това, което се случи без мен и веки не мисли, hmm. нямам и себе си, или влизам, защото изобщо не ме интересува, просто няма как да не влеза и не търся никаква цел и след това съвсем спокойно мога да спра резултата и така. Казвайки това нещо, разбираш ли сега защо аз говорих преди малко за допускане? Защото ти в момента говориш за същото. Аз влизам но... или бивам тласнат, но би следвало да допусна но... какво не. ще се случи. Аз се съгласявам, от това? даже не го допускам. Да, то макар, че съгласявам се, допускаме косвения умисъл във всички случаи. Нали? А, а, но това не е юридически по-скоро интерпретация. <сълт> това е... дори да не го допускам, да. нали, ако искам да остана в регистъра, в режима на легитимност, това не е решение, което аз взимам. Просто трябва или да спра, или да кажа, че от тук нататък това е поход. <сълт> Даже не аз, не е нужно тази рефлексия. Както казахме, похота не предполага така богата рефлексивна култура на този, който извършва този егран. Да, Това е много интересно, да, да. защото наистина изглежда, че разговорът в момента, който водим, буквално, ето, това е на ръка, а той фигурира изключително от, безцветен, безцветен порог. Виждате колко по съвсем, По съвсем различна причина. В смисъл, при вас разговора изцяло се случва след от моя гледна точка, необоздаването на похота и съответно във влизане вече в действие и вие, там, там ви е вече разговор. Включава там обезпечаването на това действие и така нататък. Пазари е легитимно, па е не е легитимно, пък е, е било намерението, по е всичките други глупости. mm <съпът> <следом>, при мен е, <съпът> <походта съпт> е преди действие винаги. В смисъл, то е нещо, което живее само в намерението, не в намерението, в, в усещането, Нали, в, в, в някакъв нагон, в, в някакъв тласък и до там. това искам да ви питам едно нещо. Смисъл, само за да видя как, как работи това, защото го правихме като експеримент, мисля, че е с един от другите грехове. Като противоположно на това нещо, какво може да кажем? Смисъл, ли е противоположно? Но да. Винаги е М -м. така, поне в тази рамка, в която ние говорим, мисля и аз и Стоян, да. винаги девството е изкуството на девствеността, целомъдрието, mm -hmm. това да се запазиш, това даже да бъдеш, да се освободиш, както казва, мисля, че Иван Касиян, да се освободиш от плътта, оставайки си в тялото. А, една борба с самия mm -hmm. себе си, една война срещу себе си, едно постоянно усилие mm -hmm. а, е винаги онова, което е антиподът на похота. И ако в такъв случай това е антиподът на похота, как, как работи това нещо като процес? А, Имаш изпитване на, на нещо, и съответно ти това, което предприемаш като действие е по някакъв начин да го потиснеш. Mm -hmm. нали, не само да не действаш по-него, но и съответно да, да изпитваш ненавист към това нещо, да което изпитваш И съответно активно да го да знаеш, че това е грешно. Да. Тоест, това е аскезата. А скезата в този смисъл включва тази, и то е много важна. Тая първа част, която е съответно, това самото усещане, защото горе-долу похота някъде умира там някъде. В смисъл, в самото само, да, е зародиш. Основ, основ, това, което се нарича умъртвяване на тялото, мортификация на тялото. Идеята ми е, то, казвайки, че това е противоположното, то по никакъв начин не стига изобщо до забременяване, пакети, какво си пътари в брака, извън брака и така нататък, То е нали баж в изначале. И съответно дори това изначале е окачествено като нещо негативно. Тоест .е. похота започва наистина от начало, където е неволево да. съответното действие. Нали така? Така е, да. И аз даже... Нека да кажа да. нещо да за Августин, защото важно е това... Аз се чуя какво Августин. Не сте, излезе, да. излезе на български съвсем скоро Четвъртия том на История на сексуалността на Мишел Фуко Признанията на, признанията на плътта. А, той е посветен изцяло върху дискурса на Рано християнските отци, ученици върху а, проблемите на телесността, плътта, похота, и действително Фукова, в един изключително проницателен анализ, ни а, запознава именно с а, м, онзи повратен момент, който разделя античността от християнството. Защото, пак казвам, четейки антични автори, ние ще видим, че постоянно доминират темите за нечистотата за ам, крайността, за ексцесивността. постоянно доминират темите, включително по отношение дори на хомосексуализма, нали, както бе, сега си представяме античността, като пак някаква оргиастична, в някаква картина, в такъв облик. А всъщност там има много ясни правила за хомосексуалността и че тя е позволена и допусната само в активна позиция, в пасивна позиция никога и тя е свързана с огромно опозоряване и така нататък. Има съвкупност от множество, множество забрани. Но едно нещо а, християнството, християнството наследява всички тези неща от античността, но по едно нещо, специално анализа на Августин, се различава радикално. И то е по съвсем новата функция, която Августин придава на понятието либидо. Понятието либидо, както Фуко показва, в основа на анализ на за Божия град и на разни други трактати на Августин, е свързано именно с Избухването на неволевото на мястото на волевото. И това е, разбира се, и темата за райския секс. Защото Адам и Ева са били създадени като мъж и жена. А, те са били създадени от Бога с, а, като носители на Божия дар и на благодатта. Те са били създадени с а, пълнотата на живота и с потребностите на живота в рая. А, и, съответно, а, с това тяхно създаване, веднага се поставя въпроса за това дали те са правили секс или дали са можели да уснинат до там да правят секс. Разбира се, къде е мястото на секса в а, Божият план. Били ли са биологично обезпечени? И били да ли, ли са биологично <laughs> и метафизично, физично и метафизично обезпечени, защото Бог казва, нали, подете се, се и пълнете земята. Да. Добре, тогава похота излиза отново като въпрос. И Августин има абсолютно брилянтен отговор. Той ни казва, че така както човек се опълчва към Бога, а, с опълчването на човека към Бога, всъщност райският секс, който е чист и невинен, се либидизира. Какво означава това? Това означава, че на мястото на волевото, Идва неволевото. А, и Августин дава един пример с занаячията и неговата, неговите ръце. Той ни казва, така както майстора дърводелец постоянно контролира ръцете си и те не му изневеряват. По същия начин, първите хора, Адам и Ева, са имали пълна власт върху своите тела. Техният секс е бил чист, защото е бил изцяло волеви, изцяло под властта на техния разум. Бил е изцяло изваден от контекста на всякаква стихийност, неволевост, бруталност, грубост, ексцесивност. Той е бил изключително съразмерен. И симетричен. Това не са думи на Августин, са мои думи. Но логиката е такава. Какво се случва с грехопадението? Тогава, когато душата обръща гръб на Бога, тогава, когато се отделя и се скъсва връзката между човека и Бога, тогава, когато душата предпочита себе си пред Бога и се затваря в себе си, този бунт на душата към Бога автоматично се транслира в половите и сексуални отношения. В бунт на тялото. В бунт на тялото и не просто на тялото, а на една много специфична част на тялото. В ерекцията. Защото знаем, че ерекцията чисто феноменологично има това основно качество, че ние не може да и заповядваме. Че тя идва когато си иска и си отива, когато си иска. Че има случаи, в които, както Августин казва, Разумът и умът и тялото нали, се а, бунтуват и искат и копнеят, но органът не работи. Не работи, самолета не се вдига. Всъщност бунта, бунта на човека, на Адам към Бога, бива редуплициран и транслиран в бунта на пениса на човека на органа на фауса. Неподчинението към Бога резултира в радикалното неподчинение на органа. И от тук насетне, сексуалността бива поставена под знака на това, което Августин нарича либидо. Либидо е нещо много специфично. Не просто какво да е желание, а желание, което е неволево, автоматизирано, освободено и еманципирано по радикален начин от властта на разума, от властта на волята, от властта на всяка способност на човека като личност и като субект. Това е едно диво, сляпо, стихийно желание, което протича през човека и което, казва ни Августин, даже всъщност осъществява и една трансисторическа връзка между човека от преди грехопадението, от човека след грехопадението и актуал, актуалния актуалният човек днес. Тоест, всеки един път, когато ние правим секс, в Нашият секс ние предаваме спомена за първородния грях, защото ние го правим в контекст на тази неволевост, на тази либидинозност. Добре, ако две либидини така... правят секс в устата. Еми това. А а аз не, е секс? не виждам. Окей, ма... Okay, ма аз не виждам проблем тук, защото. А, да, изглежда, че има проблем, защото аз до сега говорих, нали, за, за ерекцията. Но всъщност. А... Естествено, това е просто частен случай. А, може да правим при тях няма ерекция, но желанието като автоматично, като стихийно, като неразпоредимо аз ще опитам, а много обичам този правен термин, неразпоредимо, желанието не може да се разпореждаш с него, то функционира. И в, на и в контекста на хомосексуалността, и в контекста на хетеросексуалността, няма. би. ние не сме жени, ние не можем да преценим какво точно еректира. Нали? Смисля, да. Да това е винаги в обвинение към нашия подкаст. А, при жените имам предвид. Така че най-вероятно има, най има, има някакъв аналог на, на такава. другото има. А, сега се сещам на, при гърдите, нали? на стръхването на гърдите. Тоест има някакви части на тялото, Включително руменината, изчервяването. Uh -huh. а, дали, това са места, в които аз нямам себе си. Точно така. Ето, не присъствам да имаш... в себе си, не присъствам в себе си, ти може да. да имаш и тикови на окото, ноли смисъл да мога да може, кажем, че тези неща са свързани с това. Да, а, но не са, не са толкова срамни, защото тези неща не просто отвличат някаква част от тялото ми, а чрез нея ме анихилират в някакво действие върху което аз нямам никакъв контрол. Единственото нещо, което мога да направя, е да му предам отвъд легитимност чрез брака, това, което исках да кажа. Нали? Чрез тази цел, която нали? му слагам, за да мога все пак да го търпя. Нали? Това мое отсъствие. Така че в случая в тикове, да, имам и това е неприятно, нали? не смисъл, мога да не контролирам някакви части от тялото. Но те са заболявания. Които аз трябва да лекувам, нали? Никой не ликува ерекцията си като заболяване, освен, нали, в някои крайни случаи, което. Абсолютизъм, да. Също е вариант, нали? Но, но, т.е. аз трябва да свикна с това, докато с останалите неща, защото той е част от моето съществуване като същество, което е с първородния грах в автобиографията си. Това е нещо, което аз нося със себе си и кръщението, нали, да речем, по някакъв начин се опитва да ме облегчи. Не случайно аз не мога да случа брак, ако не съм кръстен. 네, ето mm -hmm. Това още е едно оправдание. Нали? Виж как структурирам цялата легитимация на това. Единствено, аргумента ми беше, че имаш много неволеви функции в организма да, си, да. които съответно не са задължителни. Да, но но се потиш. не можеш да се да, са... да, да. Но, но трябва да се съгласиш, че а, този случай, постоянно спомена една важна дума. Първородният грях идва, освен с нахуването на избухването на неволевото, на място на волевото, отпадането от Бога и така нататък, той идва и с нещо много важно, с срама. и трябва да си кажем, че похота или в случая сексуалното е полето, в което срамът функционира по начин, по който рядко може да се види да функционира другаде. Значи, представете си контекста на ерекцията. Идващата ерекция тогава, когато не трябва да идва. И обратното, неидващата ерекция. В този момент е сега другото. Неидващата, се ма никой не може да види, нали? Зато е, че неидващата неидващата ерекция, когато трябва да види. И двете са свързани с срам. И двете са свързани с унижение. При на него човека. не е свързано с срам, очевидно. При определени да. индивиди не е свързано с, с... морални личности. Да, Психопатология и така нататък. Но това, което искам аз само да пак да не дръпна към и, моята и тема. Е, не е свързано с срам. Да? Между друг, това е интересно. Да. А, ако, ако, решиме да го използваме като, като съществително, нали, което определя някакъв човек, нали, похотливец, mm -hmm. какво прави този човек? Не, защото нека си. А, мога да се съглася прямо с вашата дефиниция и да кажем, окей, използваме различни думички за различни неща. Фантастично, не, няма да е първият път. Но какъв е един похотливец тогава? В смисъл, какво прави той? Как, в смисъл, тези неща, които описахте, похотливец ли е или съответно това е някаква дума, която е вследствие на е някакво социално разбиране за това какво трябва да е похота, а не този, тази дефиниция, която вие имате през там такива, Таквино и прочее. В случая No. В случая пак ще кажа, аз нямам, нямам проблем да видя онова, от което се движи от самото начало и в това, което ти казваш. Похотливеца. Какво прави похотливеца? Похотливеца, например, закача млади момичета. Престъпва едно правило. Да кажем, в ролята на преподавател и студент. Или учител и ученик. Престъпва едно правило, престъпва един закон. Какво прави похотливеца? Похотливеца поглежда, пожелава. Това е единствената Божия заповед, десета, която забранява недействие, желание. Не пожелавай осела на ближния си, къщата на ближния и жената на ближния си. Той не просто пожелава жената на ближния си, но той открадва, граби жената на ближния си, С нарушава не от собственост така нататък. Собственно. Това е ясно. Да, ясно е. Но забележете, той отново престъпва някакъв прак. При това пристъпва някакъв закон. Какво прави похотливеца? Похотливеца, има похотливеца... похотливеца корумпира, развращава деца. А, в случая на педофилия и така нататък, един порок, който ранното християнство е много, много, много съдително към него. Отново пристъпва закон. Ето, ти сам, ти сам ни даде този тип походливия. Mm -hmm. И според мен а, е интересно, ако може да ми дадеш пример, в който този термин се употребява не в отношение с някакъв закон и с престъпването на този закон. Защото при прелюбодеянието имаме престъпване, при педофилията разбира се има престъпване, имаме престъпване на социални норми и на неписани правила, както се казва при учител и ученик. похотливците, такива каквито аз си ги представям, са винаги хора, които всъщност извършват някаква атака срещу някакъв закон. И именно това ги прави похотливци, а сексуалността идва в последствие. Тя идва като добавка, като суплемент на това нещо. Но те не извършват ли тогава тези неща, които ти каза. Смисъл, ако похотливец е педофил, ние не го наричаме похотливец, той е педофил. Добре, да е. Нали, смисъл... Това е частен случай. Добре, но ще наречем един, но един преподавател, който примерно съблазнява и развръщава своите студенти или студентки и така нататък, ще го наречем похотливец, нали? Че изразява някаква а, сексуалност, а, да, но а, без да предприема някакво конкретно действие. Според мен от там от татка вече е a fucking крип. Не, е, не е е добре, ама извинявай. Колесо. Аз мисля, че когато се каже, че той е много похотлив, а, мисля си, трудно ми е да си представя контекст, че тук няма действие. Ти употребяваш ли тази дума без действие? Когато се каже Иван е много похотлив, това означава, Иван спи с много жени. Не, не, не. Действието си представя, защото тук действието какво е, нали, в крайна сметка, сексуален. акт, е секуален, А еднакът. Аз си представям, че единствените действия, ако мога да ги асоциираме с тях, са по-скоро поведенчески. Смисъл, ти, ти правиш, ти присъстваш по някакъв начин. Ти е, заяваш интерес към е, хората, които може да е апротет, може би не. И това е похотливост. Любо, това не може да бъде похотливост. Похотливост винаги да имаме в консумацията. консума, впрочем, на латински означава изгарям горя и изконсумиран. Това лекарите понякога го използват за терминални стадии на заболявания и така нататък. Изконсумиран означава такъв, който е кахексичен, от изяден буквално. Изяден. Та винаги, mm -hmm. когато се казва, аз така си мисля, така говорим, той е много похотлив, означава, че той не просто лелее и въжделее mm -hmm. да спи с много жени. Тогава. Е, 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 инсел, е, за което ще стане дума след малко, е, да кажем. Но когато се каже той е много похотлив, си има предвид, че той наистина консумира и не спира да консумира. За разлика от всички нас, които имаме някакъв прак на консумация, тя е и себе консумация, за което Стоян каза, че ние консумираме и същевременно изконсумираме и самите себе си в похота има хора, които нямат предел на тази консумация. М. Те са като нея пеперуди, които ние знаем, тази прочута метафора, емблема, тя не е метафора, тя е емблема за опасните удоволствия през 16-17 век, нали? свеща и около нея пеперудата, а, която бива привлечена от пламъка и която загива в пламъка, именно защото а, не може да се обуздае и не може да сложи предел на своето любопитство М. и затова те изпепелява. Но исках да кажа нещо За закона Само едно, че у Августин се казва Либидо е Суй юрис Стоян може да ни каже какво е суй юрис Казва, че Либидото е закона на греха Августин говори за закон на членовете И го противопоставя на закон на духа Значи виждате, навсякъде където се говори За либидо, всъщност присъства и думата Лекс, присъства думата закон Пакамфа не е юридическия закон Разбира се, но присъства този принцип, който ни прави хора и ни сплотява като общност. Да, но зад закона, и пак се връщаме на това, тая разлика между мен и Валя, нали? че зад закона прозира една цел. Закона просто ни прави легална. Нали? Целта е тази, която легитимира нали? в крайна сметка. Както, но аз бих отговорил също на въпроса и след това дай да отидем към те и целите и те нататъка. А, а, бих отговорил какво е похотливеца. Макар, че това ми звучи доста палаво, така, дори като име. А, всъщност значи това е. Комично и карикатурно да, в някакъв смисъл. Е, Валя го описа. Галтача, който mm -hmm. е готов да налапа следващата кука. No. Даже в някаква степен бих казал, че дори преди да е налапал, той вече е похотливец, защото той по някакъв начин е отдал себе си на нещо, което не преследва тази цел, която би могла да го легитимира като част от него самия. Това е отказа, в който аз се отворя устата да бъда себе си в един момент, в който няма да мога да разчитам на целта, която може да легитимира мен. <employers Hi> Тоест, това е по-скоро. Ти се отказваш от контрола, така че да се отдадеш изцяло на... на това усещане. Но не го правя в контекста на определена цел. Пак забравяте uh -huh. тая цел, която непрекъснато повтарям. Uh -huh. Ако аз се отдавам контрола, т.е. казвам да, не, не мога да имам контрол, а понеже имам деца, няма проблем в това. Обаче, очевидно, ако аз съм погодлив към всеки, т.е. ако аз искам, а, нали, примерно към човек, който а, в някаква степен не знам дали, сега това е провокация към мен самия, нали, ако аз искам да. Защо тогава а кръвосмешението може да бъде, не бъде поход, ако ние приемаме, че е възможен брак? Нали, точно защото в кръвосмешението брака не може да встъпи като цел, като рамка, в която да даде някаква легитим, а, легитимна цел, нали, там е забранено. Не можеш да имаш цел да създаваш потомство с майка си или с баща си. Да, зависи какъв пол имаш. А, така че, тъй като там закона казва такава цел е недопустима, тя освен нелегална, става и нелегитимна. Моята. Моето желание става и нелегитимно. Тоест, за мен има едно такова сдвояване наистина, на закона. Съгласен съм, в някои случаи закона може да отнеме целта в определена ситуация и да играе кос, пак казвам, защото кръвосмешението само по себе си би могло да има цел да има някакво потомство. И тая цел, ако е легитимна, тоест аз не искам да правя просто секс с майка си, а искам да имам деца от нея. Тоест, което вече е не е просто нелегитимно, е а нелегално вече. Да, тоест, това е това, което ти го желаеш и го превръщаш в, в норма. Да, е превръщаш го в закон. Тоест, по някакъв много щупен начин. Което същност, не може е да бъде закон, защото желанието извиня, защото да. желанието винаги се разцепва. То е, винаги желанието е било описвано като нестабилно, докато законът е точно обратното. Законът е това, което е стабилно. Законът, нали, говорим за стабилност на правния ред. Няма стабилност на реда на желанията. Напротив, желанието се дефинира именно през това, че сега желаеш едно, после друго, после друго, после друго, както Дон Жоан. Една жена, втора, трета, четвърта и никой не може да му даде това, което mm -hmm. той търси от нея. Затова вижте противоречието, което се артикулира тук. Mm -hmm. Това, което аз как да. Mm -hmm. Смисъл, защото ми звучи ужасно щупано това, което каза тук, поради произлезе следната причина. смисъл, окей. Okay. Изглежда, че инцест, примерно да правиш секс с майка си или с или педофилия да правиш секс с нали, деца на там някакви абсурдни а, години и така нататък, може да е по-легитимно начинание. Деца на, да, с деца на неабсурдни е години, може ли? Да, изглежда по-легитимно, отколкото да правиш секс с някой, който не може да има деца. Или да правиш секс с някой, мисъл, жена, която не може да се възпроизвежда, или съответно това с няма, някой, който няма. А, не реквизит, може да кой? няма жена, която. Това е ако сме в някаква а, ситуация, в която Бог може да прави всичко, значи няма такива жени. Винаги има надежда. Разбираш ли? И това, между другото, се доказва в много случаи, в които една жена е казала, че няма да имаш деца, и тя има на следващата, последваща или след 10 години. Така че това, тази предпоставка превръща всъщност това, което даваш като пример в мисловен експеримент. Ако ти вярваш Бога, всяка жена може да има. Въпросът е каква е целта. Е, то това но... вече докараме до пример до някакъв абсурд. Е, не, абсурд. Ай, абсурд. Ай, абсурд. Има някаква биологична Бога. реалност, която най-вероятно може, когато говорим и за закона. нали, да, да и света Богородица да ай... е имала биологична реалност, но тя е направила нали, нещо невъзможно. И преди това Сара. Тоест, се, и Сара да и това нещо да. е Чудо. <съпът> така ли? Си са... Не, винаги, винаги може да изненада света с едно хубаво чудо. Тоест, То решението... Всяко едно дете е чудото. Е решението, решението да не си похотливец. В такъв случай е просто да намираш плюс безкрайност на жени, които не могат да имат деца. <съпът> така е, не, ли? Не. Ай, Това ли не си, оп Супер, го. ето, не е правилно. <съпт> Това как, Но... ме, че няма такива жени? А да? Как може това да е решението? на да? да. Аз се сетих за... Тоест .е. не съм се сетил, да, аз съм си го подготвил в случая, но защото а, има и при да минем към инселите, но искам, искам а, да го кажа, защото да е, е важно Ами ще направим, а <laughs> темата е, <laughs> темата е наистина... Посна. Посна, да, безцветна, <laughs> казахме, безцветна. И това е един от по- <laughs> да. повече а, Хопс. Естествено. Защото ма, всички философии, Нали, са, даже са усмивани, има една така средновековна, а, средновековна алегория, тя не е алегория, всъщност анекдот за любовницата на Александър Филида, която обяздила Аристотел, защото Аристотел я разделил, разделил Александър от нея и така нататък. И така как нали, и после тя обяздила Аристотел, защото го съблазнила, т.е. как философите падат в жертва на похота. Това е много известна история, ще пуснем даже и миниатюра в сайта да, да видят нашите зрители. Има много картинки и това, но винаги а, философите са били контра похота, контра лъста, и така нататък. Нали, класическите философи, изключваме Маркиз Дюсат и разни други такива батаи. не е бил много против. и така нататък. Да, да, да. Но има един класически философ, Томас Хопс, който има, а, за мен беше странно, когато го открих, едно изключително позитивно отношение към властта. той самия го дефинира, при това забележете, той го дефинира в едно много известно свое съчинение, което се казва Елементи на естественото и политическото право. Добре, книгата mm. на Хопс философия на правото. Там, не в Левиатан, не в за тялото, не в за човека, беше за тялото, май, mm. да, декорпоре. Да, както е, не в другите съчинения, но в елементи на политическото и естественото право. И там Хопс ни казва, а, аз съм си го извадил даже, а, апетитът, хой, който хората наричат поход, е чувство на удоволствие, но не само това. У него е на лице радост на ума. Дилайт, забележете. Доколкото той се състои в заедността, сдружаването на два апетита, да задоволяваш и да бъдеш задоволяван. А радостта, която хората изпитват в този процес, е не само чувствена, а е удоволствие или отрада за ума, която се състои във въображението за силата или за властта, която те, те двамата имат, за да се наслаждават. А, а го оплождането и веки е не мисли. Не, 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 става дума за оплождане. Хопс казва два апетита. Да задоволяваш и да бъдеш задоволяван. А Хопс ни въвежда изведнъж в нещо, което аз си представям като музициране, като джаз, като правене на нещо съвместно. И тук целта, защо го казвам? Защото това, за което Стоян говори през цялото време за целта, може да бъде видяно и последния начин и в следния рекурс. Целта да направим нещо заедно. А задоволява Б, Б е задоволен от задоволяването на А, което задоволява А, защото е успял да задоволи Б. Това, че А е задоволено, това, че е успял да задоволи Б, всъщност задоволява Б. А това, че задоволява Б, всъщност задоволява А. Забелязвате ли, каква примка всъщност се извършва mm. тук и се артикулира, при която всеки един от тези два апетита препраща към другия? И всъщност, това ни казва Хоп, забежете не само чувствено удоволствие, но и наслада за ума. Защо да. за ума? Защото да правиш нещо сам е нещо различно, или да правиш нещо в присъствието mm -hmm. на някой друг е нещо различно от това да правиш нещо заедно И с, то не с някой какво друг. Какво да е нещо, в случай, а чудо да създадеш нов живот, това, което е правил днес. Господи, го това е валидно. Хобс го разграничава. Вижте, че Хобс не говори за дете създаване. Той говори за И... наслаждаването. Наслаждаването като наслаждаване на двама от тяхната заедност, е, а Това не, обаче е поход. А не наслаждава. Да, ако няма хоп, цел, не... ама скоро... това чудо. Не, просто да не е тази Целта, да, целта, да, целта не е тази. Не цел... не е същия контекст. Целта е да си заедно с някой друг. Това е като. Ми да... можеш си заедно да играеш шах. И тогава наистина насладата от удоволствието нали, да играеш е шах, е доста по-сериозна и ще е доста по-различно от тази, ако правите секс. Тоест, нали. Е, Пак да, смятам, че целта но... е много важна. Добре, добре, ама как той казва: Хопс ни казва е на не само чувствено наслаждение, но и интелектуално наслаждение. И тази интелектуалност тя впрочем Кантиан, Кантиян Кант, Кант би се съгласил в някакъв смисъл. Тоест, той не би се съгласил, но uh, Кан би разбрал идеята за тази целеположеност, която е свързана за да. целеположеността, която е свързана с това, че Частите, извинете, цялото е повече от частите. Че ние, като наслаждаващи се сами на себе си, сме повече в онтологичен план от андрогените. Ти, ти, който се наслаждаваш на себе си и аз, който се наслаждавам на себе си. Аз трябва да ви кажа обаче, че не споделям тази извисена характеристика, защото сексуалните актове постоянно ни представят а, а, брутални форми на унизяване и обективиране. И напротив, похота. Винаги е свързана да. далеч не с това, ти да. да правиш заедно с някой друг музика или джаз, а всъщност е свързано с точно обратното. Да го използваш, да го употребиш и да го захвърлиш, Тоест... както прави Дон Жуан. Тоест. Да инструментализираш. Тоест... И това вече е твърде грешно, според кант. Тоест, факта, е, че има лоши примери в рамките на една дейност, правят цялата дейност нелегитимна. Е не, правят нелегитимно мисленето на похота през тази рамка, която ни дава е, хоп. Що? поне за мен. Защото, пак казвам, похота гледа на другия а, именно в неговата взаимнозаменяемост И това е прекрачването на един закон, който е светостта на брачното ложе и така нататък и така нататък. Нали? Границите, които свързват <съм> хората, а не просто ги разделят. А, и похота какво прави? Какво прави похотливеца? Той сменя жени или мъже. Той си ляга всяка вечер с някоя друга. На него. Защо? Защото желанието говори там, то никога не е там, къде той го търси, mm -hmm. няма значение психоаналитично да влизаме. Въпросът е, че той осъществява това нещо целенасочено и систематично. Но това по какъв начин противопоставя това, което каза преди малко, което цитира от Хобс. Ами защото защото Хобс, той не може ли да го прави това нещо? Ами защото... с това намерение? Защото виж при Хобс стои наистина постоянно, едно препращане референциално на едни към другия. Ама защо едното изключва другото? Ами, защото изглежда, че Хобс изобщо не мисли в хипотезата на това, че ти можеш да го предметиш и да инструментализираш другия, а похота нема Дебе, не то, прави това. То ти можеш, ти можеш. Въпросът е, че в този примерето, той всяка вечер съответно с Хареса, много ти хареса, Хопс. По какъв начин това противоположи Няма конкретно да на тази, Мисъл, намерението може да ти е легитимно, без съответно да е с цел употребяване и така нататък. Може да ти е по същия той начин, е, който да го, го разбираш, Да го разбираш за себе си. Всяки един случай за себе си, всеки един казус е за себе си, удоволствие за себе си, като джем сешн, тая вечер е един. То принципно, винаги е за себе си, защото всеки един човек си е индивид. Да, но в а, така е, но в хипотезата на връзката или на нормираната връзка, това, което се ми, значи романтични mm. взаимоотношения и така нататък, знаем, че там има история, нямаме отделни случаи. Нали? Там има връзки, които са здрави. Връзки, докато обратно връзките, които похота предполага, те не са здрави, те са неустойчиви, защото там няма. Те не могат да се, да се установят, защото тяхното установяване е свързано с нарушаване на някакви закони. Това зависи устойчиво за какво, нали? Защото устойчиви на какво? На, на дъжд, на сняг, на суграш, нали, смисъл, Устойчиви то... във времето. Да, да, Траещи, зависи от това. За какво ще се съхраняваш във времето? Защото на база на целта мога да кажа дали нещо е устойчиво или не. Ако то няма заявката да е устойчиво след втория ден, нали, то тогава е устойчиво колкото е необходимо. Не, колкото е необходимо, трудно ми е да разбера пълно стоито трудно ми е, безпоред ти не знаеш какво значи в случая, колкото е необходимо. Да, То, така, това е някакъв... не Той, така подхожда към своите връзки. Е, ти, <laughs> колкото е... е необходимо сега. Тук има тука... Тука... Един, една конкретна личност, където ако гледа този епизод, <laughs> тук ще говори с теб. Да се, тука май <laughs> трябва да се, да, се, да се аз реже. Аз това така са настъпва опата. Тук май ще трябва да се реже. Тук, колкото е необходимо. добре, айде да излезем малко от метафизиката. И в оставащите 20 на минути, може би, все пак искам да кажа, искам да обсъдим, не просто да кажа, а, всъщност нещо социално и важно. Похота е най-слабия, най-изпосталелия от всички пороци. Аз я представям като някаква старица, която се влачи, хърбава, измършавяла, с погрозняло лице, изконсумирана и Вещица. която, за съжаление, остава гладна, защото времето, в което живеем, няма с какво да я нахрани. Тази поход, която е цъфтяла и блестяла в абсолютния си блясък и чар през времето на Шекспир, днес е сиротна и гладна. Защо? Защото, както много пъти е ставало дума, сексуалните отношения и сексуалността изобщо се намират в залеза си. И това е страшно и ужасяващо. Това е страшно и ужасяващо не просто защото един грях го няма вече, това също е много весело, но всъщност сексът изпосталява. А оттам изпосталява и походта и оттам тези описания на Шекспир и не само на Шекспир ни звучат като сладки приказки. По простата причина, че аз съм извадил статистика и с малко ще я прочета. хората правят все по-малко секс и все по-малко секс. И ние живеем в епохата на доброволния и на недоброволния целибат. Само за тази година хаштага Селиба си в ТикТок е гледан 195 милиона пъти. Един милион от мене. 90%, 90% през януари 23-та мисля, че нещо такова, с 90% е а, скочило търсенето на думата целибат в Google. И ако ние а, сме свикнали mm. да говорим за инсел културата, вече говорим и за волсел културата. За доброволния целибат. Хора, които доброволно се отказват от секса, защото смятат, че сексът е destruction. Защото смятат, че той ги отклонява от по-важни цели. Кои са по-важните То цели? Това е като dry January. Малко пари, слава, връзки с приятелства и така нататък. Това са цели, които са по-важни от секса. И забележете, ако Фоко анализира с такава вещина практиките на целомъдрието, и ако ранното християнство въздига на пиедеста от девството и изкуството на девствеността и на това да се запазиш целомъдрен, да излезеш от плътта, оставайки си в тялото, изглежда, че през 21 век ние намираме и сме изправени лице в лице с една аналогична практика на себе си. Една аналогична практика на субективиране, която разбира се обаче има точно противоположния смисъл. Хората се отказват от секса, хората искат да са девствени, за да могат да се съсредоточат защото фокус, Целомътрен. фокус е основната дума на нашето време. Те искат да се съсредоточат върху парите, върху спокойствието, върху уменията и кариерното си развитие. Та много ми е интересно как работи мъжето, защото. Аз лично не мога да си обясня, че някой наистина мисли, че това работи по този начин. е това. <рък> Сисо, Кое това? Они... Не правейки секс, аз съответно ще съм. Колко концентриран върху другите неща? Трябва да ти кажа, че това е много. Аз се сещам, това е много дълбока практика. Не. Ако, отворим, ако отворим. Но е верно ли? Не, не, а, това е не практика, извинявай. Това е много дълбоко залегнало в културата ни убеждение. То може да не е вярно, обаче го има от античността. Ако отворим различни сек, трактати по а, сексуално изкуство, свързани с далечния изток, mm -hmm. не, с, а, не с западната култура, с далечния изток, тип mm -hmm. кама сутра японски и китайски трактати по, в, в сексуални, свързани с сексуалното изкуство, ще видим, че там има трайното убеждение, че сексът изтощава. И че всъщност мъжката сила трябва да бъде пазена за други дела. Трябва да бъде пазена за военното изкуство, за а, дворцовия живот, за политиката. Трябва да бъде посвещавана на поезията. Ако ще е, това, същото ще го видим при Бодлер през 19 век. Започнах с това, че Бодлер казва на едно прочуто място, че копулацията е лирика за масите. А, и той казва: Творецът не може да излезе никога от себе си, за да влезе в някой друг. Творецът, а, това е ироничното е, че Бодлер е известен с похотливостта си, нали? но той буквално се самобичува на всяка страница от своя дневник а, за това, че всъщност той не може да се удържи. Нали? Но, но, тренда му, идеологически, микроидеологията му е много стабилна. Хм. Сексът разфокусира. А, със сигурност на моменти може да <сък> <и> си <представяме>, <сък> също... <сък> че, че секс се разфокусира. Но едно от тия неснижаеми неща, където ако го няма, това разфокусира много повече. Ами, в смисъл, да, не, не може да твърдиме, че това е нещо, което ти отнема фокус, при положение, че това може да ти потруши главата от липсата му. Любом. В смисъл, това е абсурдно а, за мен. Изследване на сексуалните нагласи и лайфстайл, около 2010 година, в а, Обединеното кралство, ни казва, че Та, да, да, да. Нищо се раздвижва. 16. Много сексуално стана. Раздвижваш се. Стане, се си. <съща> Сванах се. Ще се раздвижиш по-късно, като си идеш на пирона. Къщи. Идаш на колоната. Да. Кажи, 16%. На лището. 16, 16 Из... написал съм го в случая наистина, защото не мога да го запомня. 16% от мъжете 22% от жените на възраст между 16 и 74 години са сексуално неактивни за изминалата година и забележи, за тях това не е проблем. В а, аналогична статистика, изследване в Штатите, Националното изследване за сексуалното здраве и поведение, а, в периода 2009-2018 година, 28% от 28% а, е, при мъжете а, се е качило на 44%, а при жените от 49% на 74% мъже и жени, които а, са без никаква сексуална активност в късна юношеска възраст, т.е. 18-19, там някъде. А, защо? А, според авторите на това проучване, което цитирам, причините са няколко. Има по-интересни неща просто в този свят. Например, гейминг. Например, а, страх от а, а, социални мрежи, освен гейминг. Например, страх от твърде груп секс, навлизането на порнографията, която от край време навлиза, във въображаемото на индивидите, което кара младите хора на възраст 16, 17, 18, когато именно трябва да встъпят в а, сексуални отношения, да се страхуват от сексуалността и от започването на полов живот. Нещо друго, прочутата а, оргазм гап. Тоест, идеята за това, че има фундаментално неравенство между мъжете и жените по отношение на оргазмите. А, което, разбира се, поставя въпроса пред момичетата. В случая за момичетата става въпрос. Поставя въпроса тогава защо да го правя, след като не свършвам. Uh, и има множество статистики, които наистина показват, че има огромно. И в порнофилмите е така. Е, това води до развитието на альтернативни порно жанрове, uh, софт порно, женско порно в кавички, които да обръщат внимание на жената, включването на uh, uh, любовната игра в, uh, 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 в, uh, в, в порнографските сцени и така нататък. Нали? Ако вземем един филм от uh, хардкор, uh, гонзо порното, от златните му години, 70-80 години, ще видим, че там никой не мога да става дома за някаква любовна игра. Напротив, ако сега си купите филм от а, а, дори и когато е в някакъв хардкор а, оттенък, така се каже, или в такава жанрова структура, ако си купите филм Uh, но те и аматьорските клипове вече се, uh, това, това, го зачитат, но ако си купиш порно филм, ще видиш, че там задължително има, може да е много малко, може да е много малко, може да е една минутка, може да е половин минутка, но задължително винаги присъства по някакъв начин uh, момента с любовната игра. Защо? Защо това е направено с жената, женския оргазъм и така нататък, за да се избегне инструментализацията и прочие. Но ето, живеем в култура, в която огромна част от населението, за съжаление нямаме данни за България, а, uh, доброволно се е от секса и пак казвам, това за него не е проблем. И това е разликата между инсел и волсел, защото при инселите за тях е проблем, естествено. Те твърдят, че нали, всички вземат 80, 20% мъже, вземат 80% от секса. И това е лошо и ужасно. И те развиват мизогенизъм и така нататък, стрелят, ходят, убиват и прочие, и прочие. Но в случая не говорим за инсел културата. Говорим за култура на хора, които сами са се отказали от секса. И тогава за каква поход говорим? Това искам да ви попитам. За каква поход говорим и да го поставя като въпрос наистина. За каква поход говорим във времето, в което ние живеем? А, разбира се, има поход по филмите и приключвам. Да. Че, говорих 100, 100 часа. Но, защото темата е някакъв смисъл, виждате, че е интересно за мен. Е. Аз съм запален на. Значи, мен, скуша, не, че е тема, е да, да. Това беше старица, която се влачи. Между другото, много ми mm -hmm. хареса, че е старица, не просто някакъв чичо, който се влачи. Защото естествено, yeah. нали? смисъл, до сега говорихме за курва. За, за, да, е, за, за, да за да уважа жените. Това беше ужасно, да, да. казах. Брутално. <сък> беше ужасно. Бротал, да казах, бротал, но казвам, разбира да се, с солидна доза сол. Какъв беше въпросът? Въпросът е за какъв поход можем да говорим в времена, в които, пак казвам, сексуалното разпиштоване се е фиктивно. Да, ние го имаме в образите и в медиите, но те само подхранват желанието ни. Но на, на повърхността е това. В дълбочина обаче става друго. Самозадоволяваща се поход, бих казал аз защото ние не го вкарахме това, но ето още един начин, по който да си похотлив, дори и да няма друг. Когато... Но секс играчките, аз си... Да, да, или пък секс ръката, може, защото трябва да са играчки. А, но това отново е секс Знаете, защо, трябва, цел, не, защо, да? защо защо трябва да okay. са играчки? Защото играчките струват пари. другото, аз съм цитирал тази статистика в. в аз се помня още, 2019 година, примерно пазарният дял на търговията с секс играчки примерно 19 милиарда. Прогнозите са, че 2026-та ще бъде 56 милиарда. Цитирам по памет, но мисля, че цитирам точно в случая. Ето за това, mm, защото да? в случая има значи, монетаризиращ принцип. Това отново, в моят контекст, който аз показвам, е поход, защото е секс без легитимна цел. Mm -hmm. нали, тук имаме изпразване без пълнене, имаме изхвърляне без оплождане. Няма никаква заедност, не просто защото заедността е ценно сама по себе си, а защото нямаме цел, която може да се преследва с това и тя да е легитимна. Нали? Така че те не са отвъд тези хора. Напротив, те са насред похота. Просто я реализират по друг начин. Това не може да кажеш, че един такъв човек не е похотливец. В някаква степен, ами... ако. Ако обаче той може да няма никакво. може да е асексуален, може да няма никакво отношение към секса и да няма никакво желание, което... но ако той, а, така да се каже е сключил тази сделка, искам да съм фокусиран, да си върша работата и не се занимавам с глупости, защото това, примерно, е в едно интервю с човека, който иска да се за своята секс кукла, <тък> го казва, нали? не, ми се занимава с жени. Пък много жени отиват да вземат от донор, нали, за да постигнат тази легитимна цел без секс. Защото казват, не ми се занимава с тези гнусни неща, които са мъжете от тази гледна точка аз ще намеря друг начин да постигна тази легитимна цел. Вижте как целта се освобождава от акта. Между другото, това, което казва, <laughs> не, това, което казва Стояна е интересно. За съжаление няма статистики и няма как да проверим до каква степен този доброволен отказ от секса е свързан с отказ изобщо от сексуалното. Mm -hmm. Защото това, че някой не прави секс, не означава, със че друг. той... С друг. Със... Това не означава, че не прави секс. Това не означава, че не прави секс със себе си. Както, в крайна сметка, mm. както казва Одиалън, мастурбацията е един от начините ние да попаднем в ръцете на някой, който наистина харесваме и който наистина ни харесва. <laughs> Това не го е казал Одиалън, аз го казах току-що. Одиалън беше Чисто. казал нещо подобно, но не мога си го спомня. Но е година но е, в, е в, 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 в тази да, е Един въпрос. Лека да клоним към... към нали... Към свършване. Добре, mm -hmm. смисъл, вие като си представите човека, който не прави секс с друг, с каквато и да е цел, нали, с цел забърменяване, с цел там някакво бомвиванство и проче, нещо, което не одобряваме в този подкаст, нали, или не прави секс със себе си, смисъл не мастурбира. Това нещо звучи ли ви като здраво нещо? В смисъл, нещо, което... Защото... Нали, ето, това, това е да си наистина серибат. В нали, смисъл, ти е да си... Нали, удалям, ами... Това звучи ли ви като нещо физически здраво, психологически здраво, като част от обществото здраво? Любо... Сериозно, не? Е, не, сериозно. не, не. Съвсем сериозно на мен не ми звучи, разбира се. Uh -huh. Естествено, че не ми звучи. Защото Обаче това е трябва да ти кажа, че има, има огромен... Не, не е така. Когато обсъждаме в контекст на целомъдрието, то не може да се вади а, извън религиозния контекст, извън целите, които един религиозен живот поставя. Това са цели за спасението на душата. А, ако нямаш душа, нямаш проблем. Няма да говоря в това, в тази линия, защото тук съм категоричен и нямам какво да кажа по въпроса. Но <съща> мога да кажа нещо свързано с това, че най-беглия Google Search ще ти покаже огромното изобилие на всевъзможни блогове, влогове, мнения, статии, mm -hmm. а, включително от известни менеджери на компании, които правят определени състезания, как се нарича от no November, примерно, а, мисля, че да, What свързано с да, да не, да не еякулираш а, и, мастур... и мастурбативно, и в сексуален акт за един месец. И те се надпреварват да описват как това подобрява тяхната продуктивност, умението им да се справят, решаването на въпроси, кариерното им израстване и постигането на целите, които те си поставили в работата. Има огромна митология популярна за това, че всъщност има смисъл дълбок в това ти да се въздържаш от сексуалното, защото то те отграничава от важното, същественото. А кое е важното и същественото? За съжаление това са кинтите и славата. Звучи абсурдно. Звучи като. А, звучи пократително. Звучи, не, пократително. Не е звучи като пократително. Аз се че ти между другото не го знаеш. Не. Тази, защото това, е изключителен тренд. Нещо, аз ноември няма. как, нали, смисъл това за Това е изключителен тренд. Не знам. Какъв беше? е вървеше? Нонът новембър. Просто други трендове явно... Мисля, че, мисля, че така е. се, мисля, че така се нарича. Добре, смисъл... А, как държиш това два сета карти? Смисъл, това, което сега каза и гордо целият разговор точно изглежда като два сета карти. Единият сет, където е, сега говорим тук за религиозното, за, нали, за целомъдрие и така нататък, и след това нали, мога да кажем, опа, всъщност това е някаква глупост, нали, това е нещо, това е някакъв мит, нали, очевидно хората не са здрави същества, психически, физически и, и така нататък, ако не взаимодействат с нещо такова, нали, а... мисла, просто, просто е щупано, просто е не. грозно. Mm -hmm. и, това е лесно да го удържа. В смисъл, как го удържа. Питаш ме персонално за да. себе си как го удържа. Защото мисля, ми, че целият разговор се обезпечава от снимката. Много, много, много лесно го. Аз от самото начало казах, че всъщност похота излява. Тя, тя е на граница на виреенето. Съгласен съм с абсолютно състоян, че. А... Отношенията, когато са водени от любов, аз даже ще говоря и за любов в случая, защото това е една стила и стихия, която, която е взаимна, тя няма нужда от по-нататъчни дефиниции, тя може да не се дефинира и през детесъздаване. Бягаш, бягаш се... от въпроса. Не, не, не бягам. Когато се, когато се легитимира от нещо такова, е абсолютно чисто от поход. Къде виждаш противоречия тук? От една страна, живота, който живеем, социалното uh -huh. и начинът, по който той е конструирано, ние за него зачекнахме сега да говорим. А от друга страна, как се свежда това, което аз през цялото време обяснявам, с моята собствена позиция, свежда се в полето на любовното, в полето на желанието. Просто се чупи при целомъдрието, което сложихме като противопоставяне, съответно на похота. Ако целомъдрието е нещо, което е Възвишеното да, нещо, което разбрахте. ние приемем, че към това, ако искаме да нали, сме най-добрата версия на себе си за пред Бога, нали, за пред себе си, нали, то някак си трябва да води към тези три неща. Ние сме по-здрави, да сме по-психически адекватни, ние сме по-добра част от обществото. Любов, а, аз мисля, че са, още в самото начало го казахме и стоян го каза. Това не убеди, се ме подкрепиме. Аз си се мога убеди, се ме спаси, да, спаси, да, е, спаси. дай цитирам, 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 да ти дай ми дам възможност. Какъв автор си да препратя към... Дори когато подканваш да говоря, не ми даваш възможност да говоря. Много интересно. Да, кой, кой не ти дава възможност да говоря? Ти, ти пък си ме питал някога за възможност. Ти сам си създал... Аз ще обясним, Цял живот е било така. Селфмейци. Нали те знам? Селфмейци. цял живот сам си прави възможността. Говоренето от това. А, Казах една истина <сък> за тебе. <сък> а ти мълчиш само и дигаш ръце. Позор на мълчите. <сък> Добре, ето да кажеш нещо. А, всъщност, а, това, което казваш за тази шизофрения, да не е нещо, което е въпрос към всеки един християнин. Защото всеки един християнин яща. живее в. Един свят, в който го принуждава, нали, като влезе в църквата да мисли едно, като отиде на пазара на нали, някой е търговец mm -hmm. на недвижими имоти, да речем, да мисли съвсем друго. Той не може да отиде там и добрия самарянин mm -hmm. да чете. Нали, не трябва прочетен от да. а, Така че, тази шизофрения е характерна за света, в който живеем, макар и нали, християнството се опитва да бяга от всякакви дуализми. А, и все пак, въпросът е как е възможно девствеността да бъде виш идеал? и едновременно с това някакво заболяване. Да. Е въпроса вярваш ли в душата си? Вярваш ли в Бог? Това е въпрос. Нали, ако влезем в дискурса, в който Бог е истинен и това е нещо, което трябва да следваме волята му, тогава действеността е нещо, което трябва. Не, не трябва. Не трябва. Действеността е нещо, което не е задължение. Действеността е така кажем, героизъм. Нали, то не е нещо, от което трябва. Това и в околовия. Аз ще ви, това да го кажа. Да. да. Бог е, ти е антинаталист. Не, а, не, напротив, Против. той дава легитимна цел. Нали? Това говорихме, То че е когато... листа. И тогава няма никакъв проблем, защото ако това ти е целта, нямаш проблем с това. А, нали, детството е за избране, нали, които могат да го направят, Мога, могат да го понесат, но това не са някакви, дето съзнателно искат да фокусират живота си върху нещо по-важно, а па иначе самоздоляват в банята, нали, всеки ден по 3 секунди. Нали, т. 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 това не е нещото, което играе. Т. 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 Т <ан> ти трябва да си решиш в кой, в кой дискурси. В кой дискурси? В този, в който Бог ти казва нали, каква е неговата воля и ти я следваш, или в този, в който няма Бог, в този, който имам душа, в този, който нямам душа. И ние не ги сменяме, защото наистина се оказва, че дори самите Християни ги сменят, в някаква степен са mm -hmm. принудени да ги сменят, разбираш. Защото най-лесно може да обобща така. Нали, това, което беше няма човек, няма проблем, може да кажа, няма душа, няма порок. Mm -hmm. Да. А, аз ще надградя само с нещо простичко. Девството е виш идеал, но той не е за всички. А, бе, вип а, Точно. Той не е за всички. Това първо. Второ. А, християнството разполага с института на брака. И за православието брачното ложе е чисто от порок. Нямаме проблем. Трета възможност. Тайнството покаяние и изповед. Тогава, когато ти извършил някакви неща и молиш, разбираш защо си ги извършил и молиш да ти бъде простено за тях. Четвърта опция. Удоволствието е част от човешкото тяло, то е дадено на човека и му е дадено като момент от неговата радост в съществуването и в битието. И затова ми харесва, че Хобс говори за този delight of mind, радост за ума, радост за духа. И това има своя корен, както и всичко красиво и добро у Бога. Бог е дал на човека удоволствието от секса. Няма кой друг да му го е дал. А, това. И Августин би казал, вероятно, някак си би съгласил. Mm -hmm. Той би казал волево или не волево, но ако го питаме, добре, блажени, Адам, дали би могъл да се удовлетворява и да изпитва радост от райския си секс, най-вероятно Августин би казал, да, и той би изпитвал радост. Но тази радост е различна, е под контрола на разума и така нататък. Обяснихме ги тези неща. Ето виждаш, това са няколко опции, които всъщност примиряват. Това противоречие, за което ти говориш. А онова, за което говорим като настоящата ситуация, то няма нищо общо с никакво девство. Напротив, то е свързано с невероятната деградация, социална на духа в нашето в време. Между другото, искам само да отбележа за, за нашите слушатели и зрители, че апаратната ни дават ясен знак, че сега е момента. Да Имам вина за това. Да литературното четене, с което да завършим днескашния ни епизод. Имам вина за това. Точно така. <същата> да. Си изпълнен от вина. Започнахме с, а, започнахме с Шекспир и си мисля, че а, няма по-подходящ автор, с който да сложим финал на нашата серия да. за смъртните грехове. И се надявам а, нашите зрители и слушатели да са изминали и с нас този път, който беше лично за мен много забавен и удовлетворителен, и ви благодаря за него. Този Наистина, греховен път. Този път беше греховен. А, сега сме в а, коледни пости, а, очакваме а, Рождество Христово, християните и така нататък, но няма значение. А, мисля, че този път имаше някакъв смисъл, поне за мен със сигурност. Разбира се, авторът е Мишел Елбек. А, романът е първият му роман, най-краткият от всички. Казва се По-широко поле на борбата а, или Разширяване полето на борбата, 1994 година. А, от който искам да прочета един пасаж, който осветлява, мислете го, в контекст на 90-те години, началото на 90-те години и всъщност за каква степен той е актуален около, около 30 години по-късно, т.е. в днешно време. На другия ден на закуска дълго гледаше чашата си с Несквик, после почти замечтано въздъхна. Егати! На 28 съм и още съм девствен. Все пак се очудих. Тогава той ми обясни, че някаква остатъчна гордост му пречела да ходи по курви. Укорих го за това. Може би малко разпалено, защото още същата вечер, точно преди да отпътува за уикенда в Париж, той настоя да ми обясни отново своето виждане. Бяхме на паркинга на, департамен... на департаменталната дирекция по земеделието лампите излъчваха доста неприятна жълтеникава светлина. Въздухът беше студен и влажен. Тисран каза. Разбираш ли, направил съм си сметката. Мога да си позволя по една курва седмично. Събота вечер би било много добре. Може би най-накрая ще го направя. Но знам, че някои мъже могат да имат същото нещо без пари. А освен това и с любов. Предпочитам да опитам. За сега все още предпочитам да опитам. Естествено, нямаше какво да му отговоря, но се прибрах в хотела доста замислен. В нашите общества, казвах си аз, сексът определено е вторична система за диференциация, напълно независеща от парите. И действа като поне също толкова безмилостна система за диференциация – Впрочем, последиците от тези две системи са напълно еднакви. Подобно на неодържимия економически либерализъм и по сходни причини, сексуалният либерализъм води до абсолютно обедняване. Някои правят секс всеки ден, други 5-6 пъти през живота си или никога. Някои се любят с десетки жени, други с нито една. Това се нарича пазарен принцип. В економическа система, при която са забранени съкращенията, всеки успява Малко или много да си намери работа. В сексуална система, при която е забранено прелюбодейството, всеки успява малко или много да си намери креватно другарче. В абсолютно либералната економическа система някои трупат несметни богатства, други са обречени на безработица и мизерия. В абсолютно либералната сексуална система някои водят разнообразен и вълнуващ полов живот, други са осъдени на мастурбация и самота. Икономическият либерализъм означава по-широко поле за борбата, разширяването му към всички възрасти в живота и към всички класи в обществото. По същия начин сексуалният либерализъм означава по-широко поле за борбата, разширяването му към всички възрасти в живота и към всички класи в обществото. В економически аспект Рафаел Тисран е от лагера на победителите, в сексуално отношение от този на победените. Някои печелят и в двата аспекта, други губят и в двата. Предприятията се карат за някои току-що дипломирани младежи. Жените се карат за някои млади мъже. Мъжете се карат за някои млади жени. Смутът и недоволството са значителни. И забележете, този порок, който видяхме при Шекспир, като бяс, пустиня, срам, пустош, бездна и геена огнена, сега ни посреща през лицето на смута, mm. недоволството и бедността. И някаква иерархичност в цялото нещо. Пазар. То, да. No. Там иерархия няма. Е, има. В смисъл, имаш иерархия вследствие на успех или не. Да, имаш успех или не успех. Това беше доста хубав текст. По-широкото поле за борбата. Да. Благодаря, че разшири полето за борбата. Аз съм майстор с... на разширение. Сексуален марксизъм. Шизъс. Защо а -а -а. защо го развали? В смисъл, можеше... А можеше просто да замълчиш. А, е, мисля, че това е подходящ финал на нашите, на нашите разговори за седемте смъртни греха. А, оставяме ли си въртичка за? Седемте кардинални християнски добродетели. А, не, за това е преди за пър... първородния смях. За първия <laughs> смях. <Коми? laughs> аз вече ще... <laughs> първородния смях... <laughs> смях. Е, това е е <laughs> аз вече, вече е 11.30. половина. това е първородният се намирам. Това се роди човек, плаче. Пред тебе са смя... Ти се смял. Да. Даже и в момента се смено навътре. Да. Добре, еми, освен да благодарим също и на нашите а, зрители и, или слушатели, че бяха с нас. А, това беше един очудващо не безцветен разговор и не скучен разговор за Галтача. Кухота. Особено, да, първата част беше малко по-ербаб. Та, да, очевидно, имаме още какво да си говорим, свързано с християнския прочит на серия различни неща, които на мен са ми безкрайно чужди, но ми е много интересно да ги чепкам, особено що се отнася до способността някой да може да борави с два сета карти. Това на да мен ми е много интересно. Между... Просто винаги ми е много любопитно, защото то не е само в религията, просто е интересно. Така че, ако имате други предложения за такива теми, които и на вас са ви интересни в, в рамките на това или други философски, етически и прочие теми, Вокс Нихири са вашите хора и съответно може да зададете вашите въпроси и идеи на нашата Facebook страница RACIOBG в Instagram RACIOBG или на мейла ни info.ratio.bg Също така, ако сте част от нашата Discord общност, може съответно да проблематизирате част от тези неща, които ние говорим в канала на Vox или в Discord. А пък ако решите да им подкрепите по някакъв по-практичен протестантски начин, можете да го направите на racio.bg, ако на черта, support. Благодаря, че бяхте с нас и до следващия път.